Erdbeben. Пярва мечти си тук, между нас със Твоето, да чуеш нашите благодарения, нашите просби, нашите молитви и да отговориш според Твоята воля. Молим и за Отче Свят и правени, погледи на нас през жертвата ни тук, ти очисти ни и освети ни и прости ни всеки грах, неправда, беззаконие, които волно и неволно сме извършили, откакто се помним до днес. Молим Ти, Души Свати, бъди в това наше събрание. Ти си животворящ дух и Те молим в името на Исус да бъде според волята Ти, изобличавай ни, поправяй ни, насърчавай ни, изцерявай ни и спасявай ни чрез жертвата на Божия Агнец, Господ Исус Христос. Молим Ти, Ти ръководи това събрание. Да, Господи. Всички Твои дарби, служения, видения, откровения са Твои. Помогни да се покоряваме на волята Ти и да се отклоняваме нито на ляво, нито на дясно. Да не Те наскърбяваме, защото Ти си дошъл между нас да изпълниш волята на нашия Небесен Отец. Да, Господи. Да изпълниш обещанието на Господ Исус Христос, че ще бъдеш изпратен. Ема да ни оставиш сираци и ще бъдеш изпратен да ни ръководиш и да ни припомниш всичко, що Господ Исус Христос е говорил. Алилуя. Имаме нужда от Твоето директно ръководство и пряко присъствие на нашите събрания. Помогни ни да се откажем от Твоята воля и да следваме Твоята воля, така както се молим и в молитвата, Отче наш. Подари ни Исусе Христе, Сине Божи, благодат за хваление, благодат за молитва, благодат за говорене, благодат за слушане и най-вече сила и благодат за свидетелство на изпълнение на Твоята воля. Сега се оставяме в Твоите ръце и Те молим. Бъди между нас и ръководи ни поклон на святото Ти име, свята Тройца, един Бог в три лица. Амин. Не се надява на злато пари, Дом имам Господь.
отпет пред Тебе Цивиев могла. Запей на горе тронни, Иисуса Христа, винай светла света, и калца светне не върви. Запей тронни, алилуя, амин. Запей, алилуя, амин. Запей, дорогие, аллилуйя, аминь.
Тогава им се отвори очите и те го попитаха, и те го познаха, а той стана невидим за тях. И тези казаха един други му, не гореше ли в нас сърцето ни, когато той ни говореше по пътя и когато ни обясняваше писанието. И в същия час станаха, тръгнаха, върнаха се в Йерусалим и намериха събраните 11 и ония, които бяха с тях. И казаха, че Господ наистина... Айде, нека да пишете, че се мъча. Ел, тука че тено там се забрал, съм си пишела. 33-ти и в същия час станаха, върнаха се в Йерусалим и намериха събрани 11-те и ония, които бяха с тях. Да казват, че Господ наистина възкръснал и се яви на Симона. И те разказваха за случилото се по пътя и как го познаха, когато преломяваше хляба. Когато те приказваха това, за това, сам Исус застана сред тях и им каза: «Мир вам!» Те, смутени и изплашени, помислиха, че виждат дух, но той им рече: «Защо се смущавате и защо такива мисли влизат в сърцата ви? Вижте ръцете ми и нозете ми, аз съм същия, пипайте ме, вижте! Понеже духът няма плът и кости, както виждате мен, че имам». И като рече това, показа им ръцете и нозете, и понеже те от радост още не вярваха и се чудиха, той им рече: «Имате ли тук нещо за ядене?» И те му дадоха късче, печена риба и вощен мед. И като взе, яде пред тях и рече им: «Ето това е, за което ви бях говорил, когато бях още с вас, че трябва да се изпълни всичко, писано за мен в закона Моисеев и у пророците и в псалмите». Тогава им отвори ума, за да разбират писанията. И рече им: «Тъй е писано, и тъй трябваше Христос да пострада и да възкръсне от мъртвите на третия ден, и да бъде проповядвано в Негово име покаяние и прощение на греховете у всички народи, начевайки от Йерусалим. А вие сте свидетели за това. И аз ще изпратя обещанието на Отца ми върху вас, а вие стойте в град Йерусалим, докле се облечете в сила отгоре». И ги изведе вън от Витания, и като дигна ръцете си, благослови ги, и като ги благославяше, отдели се от тях и се възнасяше на небето. Те му се поклониха и се върнаха в Йерусалим с голяма радост. И бяха винаги в храма, като славеха и благославяха Бога. Амин. Може да се четеме по Божието Слово наред Новия Завет, стигнахме до последната глава на Евангелие на Лука. Предния път говорихме за двамата пътници на Емаус, Исус ги придружи. Ето те сега коментират, че сърцата им са горели, когато са разговаряли с Него. И тъй като често ми питат как да познаеме, даже днес ми пише, питаше една сестра, понякога ние чуваме някакъв глас, как да познаеме дали този глас е от Бога или от дявола. Ето как. Когато сърцето ни гори, когато усещаме Божието помазание, когато усещаме радостта от Негото присъствие, този глас е от Святия Дух. Когато усещаме притеснение, когато усещаме насилие да извършим това или онова и объркване, този глас не може да бъде от Святия Дух. Сърцата ни трябва да горят от Неговото присъствие, от Неговата радост, от Неговия мир, от Неговата любов, защото плода на духа е любов, радост, мир и така нататък, кротост, въздържание и така нататък. Тия неща трябва да ги чувстваме и да ги разбираме и да ги усещаме. Това нещо трябва да бъде в нас.
Не може, когато дойде Святия Дух, да има паника и страх. Това не е от Бога. Когато идва Святия Дух, радост, мир, спокойствие, любов. Това е от Святия Дух. И така те се върнаха, казаха най-един на десете, но както стояха, Исус отново се яви, мир вам. Ето, мир вам. Ние си мислиме, че това и не го изпълнява. Ето Исус е казал, в който дом влезете, казвайте мир на този дом. Употребявайте тези думи мир вам. Те са толкова важни. Целият свят е объркан. Много хора не имат мир. Официално, нали, миналата седмица съобщиха, за първите 6 месеца само във Варна се самоубили 100 младежи. 100 души са пърлили там от Аспарухвирна. Само за 6 месеца, за цяла година 200. Варна е 350 хиляди. Направете му сметка 3 милиона и 500 по 10. Колко загиват? 2000 души. За половината. Официално преди 5 години съобщаваха, че по 3000 души българи са самоубиват всяка година. Хората казват, не може да бъде. Може да. Защо? Защото нямат мир. Тия хора нямат мир. И решават, даже съобщението е, успяха 100 души да се убият. Защото са правили опити много други да се убият, но не са успяха. Даже чета сега някакво свидетелство, някакъв пастир, който три пъти е правил да самоубие преди да повярва. Три пъти. И не е успял. Защо? Защото хората нямат мир. И само говорят за мир. Ние сме свидетели, по-възрастните, по време на комунизма, колко конгреси имаше за мир. Конгрес за мир. Само че на този конгрес княза на мира го няма. Княза на мира го няма. Затова употребявайте тия думи. Мир на тебе, мир на този дом, мир вам. И така Исус каза на апостолите, че всичко трябваше да се изпълни, което беше писано за Него в Мойсей, пророците и псалмите. И им отвори ума да разбират писанието. Те до тогава не можеха да ги разбират. Те може да ги знаят на Исус, но не можеха да променят точно какво става и как става. И тук това е разликата между християнството и всички останали религии. Възкресението на Исус. За съжаление има много християни, много свещеници, пастири, владици, папи, патриарси, които не вярват, че Исус е възкръснал с кости и тяло и мускули. Те си вярват, че Той е възкръснал като душа, като дух. Като дух. Има един брат от Димитровград, той има фирма, погребална агенция и всеки ден погребава хора и пита свещеника, вярват ли, че тия хора ще възкръснат? Ти да виждаш къде ги пърляме, как ще възкръснат? Те душите им ще възкръснат. Нема душите им. Запомнете го това. Апостол Павел казва, в миг на око живите, които ще срещнат Исус, ще се преобразят в нетленно тяло. Това тяло, същото, същите кости, стави, ще стане нетленно. То няма вече да умира, това тяло. Ако не го вярваме, казва апостол Павел, вие сте за окаяване повече от всички човеки. Тогава да ядем и да пием, защото утре ще умрем. Освен това, ние самите апостолите се явяваме лъжесвидетели, като говорим и за възкресението на Исус. И ето той казва, вие сте ми свидетели. Вие сте ми свидетели и те се пръснаха по целия свят и си дадоха живота и не отстъпиха и твърдеха, че Исус е възкръснал. Така, ето ръцете ми, дайте ми да ям, нали? Как става това, че става в един миг невидим? Не знаем. Как става, че минава през вратите? И това не знаем.
Много вярваме, че ще стане така, както ще станеме. И аз вярвам, че не само Исус, но и майка му, Света Богородица, е възкръснала. Аз вярвам, че са възкръснали и част от пророците, защото така пише. Така пише. Така пише. В Йерусалим се отвориха гробовете и мнозина от старовременните свети възкръснаха и се вика на мнозина в Йерусалим. Това е истина, ако не го вярваме. Сега сестра Костадинка, Царство и Небесно, отиде да учи в Америка за дякониса. И се върна. Аз се срещам петицата в Травай. Какво става? 70% от студентите в Америка не вярват, че Исус е възкръснал. Е, защо учат богословието? Ми да станат пастири. На професия. Защото най-доходната работа и бързо забогатяване в Америка е да станеш пастир. Тъй като станеш пастир и забогатееш, къде ще отидеш? Къде ще се събуди? И така, ако не вярваме в това възкресение, празна е нашата вяра, празна е нашата пробът. Празна е вашата вяра, празна е нашата пробът, ако ние не вярваме в възкресение на Бога. И затова хората, нали, съжалявам за сина ти, а като умре човек, какво става с него? И преражда се, вика, в какво каза? В крава. В крава. Преражда се, вика, в крава. Нали, или в нещо друго. Даже той е сигурно за тия Хара Кришна. Хара Кришни, Хара Кришна, ако сте чели нещо, знаете там сигурно, че човек трябва по 700 пъти на ден да казва Хара Кришна, Хара Кришна, да си говори Хара Кришна. Защото ако внезапно умре и си помисли, в момента види някое куче или кон или крава, веднага се преражда куче, крава или нещо друго. И тия хора си го вярват там, нали, и ние викаме, техната религия къде е по-модерна и по-важна от нашата религия? Запомнете това, или има прераждане, или има възкресение. Двете не върват заедно. И затова е голяма ерес и лъжата на Дънов и на Висарион и на още там сега модерния Висарион има не знам колко хиляди последователи в Русия. И тия руснаци вярват, че Висарион е този възкръснали Исус Христос. И като дойде тук в София, едно дете го е попитало, не съм бил, но едно дете го попитало за... Ти ли си? Да, аз съм... Ама ти ли беше разпънат на кръста? Ама ти ли беше на кръста ви? Ти ли беше? А, не съм вел. Е, тогава как си ти, Христос? Ама не, не, след смъртта на Исус аз се преродих, вика в Висарион. И народа лети, и тук българи си продават апартаментите и отиват в неговата комуна там. Лъже ги и те му вярват. И така, ние вярваме, че Исус е възкръснал с прославено тяло, и това тяло са го видали мнозина и може да ви се струва невероятно, но и аз го видях във видение една сутрин. Виждал съм го няколко пъти, но това беше тая година на вона на поле на ливада. Има една икона, една картина, Божието милосърдие от една молекина, полекина, тя го е видяла и тя си го е нарисували в Харков. И целият Харков си е накупил тия картини и Ватикана е забранила тая икона. Забранила е, но хората си ги са ги приели, че тя както го е видяла, как лъчите, които излитат от тялото на тяло, нали, така го е нарисувал. Но Харков е единственият град в Полша, който не е бил унищожен. Това не се говори никак. И когато идва Йоан Павел II, нали, се качва там във Ватикана,
Той разрешава отново тая икона да се разпространява. Исус – Божието милосърдие. Исус е Божието милосърдие. Такова нещо видях и аз. От цялото му тяло лъчи. От цялото му тяло ни осветява лъчите. Не може да се гледа в лицето му. Аз искам да видя очите му. Не може, защото лицето му е като слънцето. Е сега през лятото. Погледнете, ако може да видите слънцето, това е да погледнете очите му. Само се вижда над главата му златна корона. В такава сила и в такава светлина се намира той. И може да се яви като един обикновен човек, като един нали, този, който беше индийца, който се молил цяла нощ да му се яви Исус Христос и на вратата застанал един просик той. Вън! Не те викам тебе! Блеснал света, Исус застанал и изчезнал. Господи, ям аз! И той си го тълкува, че ще го намериш при просика, при болния, при тоя, при тъкатия, при слепия. Там Исус, при тех. Значи може да вземе и такъв образ, и инакъв образ, да не го познаеш. Вие знаете, че се съмняваха, когато той беше на брега, а те ловеха риба. Дали е той, дали не е той. И така започна да им обяснява писанието. Моисей, пророците, пророк Исаия, 53 глава, може да я прочетеме. Всичко това е описано, че всичко това ще стане с него. Нали, че ще бъде разпънат, ние мислехме, но че ще бъде разпънат, че ще бъде унижаван и че той ще умре за моите и за вашите грехове, като Божий агнец, като умилостивителна жертва, защото такъв е закона, който Бог изисква, нали, за всеки грех трябва да се принесе жертва. И е записано, нали, в Библията, в числа, не мърсете земята с проливане на кръв, защото кръвта не се очиства по никой начин, освен с кръвта на оня, който я е пролял. И тук е трагедията на България. И сега ги чувам, нали, КАТ ще вземе страшно такива мерки, защото само за един месец загинали 59 души по пътищата в България. За 3 дена 15 души се загинали. И сега ще вземе страшни мерки. И аз ви казвам, запомнете, което ви говоря, защото това го каза Румен Петков на времето, когато той беше министър на вътрешните работи и каза, че той взима такива драстични мерки, че за следващата година загиналите по шосета ще бъдат наполовина, защото тогава беха 1000-1200 на година. И като мина годината, при него станаха 1300. Няма да стане, защото кръвта вика за отмъщение. Единственият начин да се спрат жертвите, всички шофьори по пътищата, да се покаят, да се отречат от наследствената обремененост, от кръвта, която са пролили дедите им, бабите им, бащите им и да тръгват с молитва. Преди да натисне, да пусне амбриажа, да каже: Господи, пази ме от пътно-транспортни происшествия. Помогни ми да стигна жив и здрав. Или по-простичко на времето, както моя баща пътуваше, в името на Отца, Сина и Святия Дух, Господи, Ти пред мене, аз по Тебе. Пали и тръгва. И нали, той ме е казвал, 40 години е карал коли, постоянно е карал коли, беше инструктор, нали, такъв. Автомобил е инструктор. Вика, не съм драснал това. Не съм драснал. Един ден спирам, некъде на тук, Гинци,
Някъде на един завой спира, натиснах педала и волана казах. Те така се завърте. Отдолу, като се извадам там кебела и още 5 метра да бех търна, още далека да долу. Кой ме опази? Господ. Господ! Затова правете го, когато тръгвате на път и не бъдете самонадеяни. Аз ще го направя, аз така ще направя. И така пише в псалмите, че сбирщина от вероломци ще го нападнат, ще пробият ръцете му, нозете му, ще се гарват и ще го подиграват с него. Но в третия ден пише пророк Осия, ще бъде изваден, както и във втора глава от Йон, нали, пророк Йон, там цялата втора глава се описва, че ще бъде изваден от дълбината, че е отишъл в ада, че е в дълбината. И така, че Господ ще го извади, това е пророчество пак за Исус, че той ще бъде изваден от и ще премине от смърт към живот. И тук дава наставленията на апостолите, че ти трябва това да го вярват, да го помнят и да го разпространяват като негови свидетели. За всичко това, което те са видели, апостол Ян след това ще напише това, което видяха очите ни, попипаха ръцете ни, това свидетелство, което видяха и попипаха ръцете ни. Това, че и ние понякога виждаме някакви неща, които трябва да ги свидетелстваме, а не да ги криеме и да се страхуваме, защото те си имат своето значение. И им даде заповед. Но стойте сега в Йерусалим, докато се облечете със сила отгоре. И сега идват при мене и сестри, и брат, и казват, брат Петър, може ли да си помоли за мене да получа Святия Дух, кръщение с Святия Дух? Аз ще помоля, ама няма да стане. Защо? Защото трябва да седиш и да чакаш сила отгоре. Да чакаш, да дойде тая сила отгоре. Тая сила е дадена на Петдесетница, тя е била дадена в дома на Корнили, тя е била дадена в Ефес, в Самария, нали? Тия неща са описани. Тя продължава да се излива Святия Дух върху хората сега и да ръководи хората, като разпределя Святия Дух както на него угодно. И маса младежи, ето във Варна бех, брат Петре, може ли да се моли за нас, Бог да ни даде дарбане и царение. Аз се моля, ама от мене аз не давам дарбите. Освен това, аз не кръщавам. Аз не кръщавам. Йоан Кръстител казва. Кой е кръстител? Той ще ви кръсти със Святия Дух. Исус Христос е кръстител със Святия Дух. Рейнхард Бонке казва, не разчитайте на човеци да ви кръщават със Святия Дух, защото може да ви кръстат и с други духи. Кръщението да дойде от Господ Исус Христос, директно, като се, като ви облече със сила отгоре. И те го направиха. Стояха 10 дни от Възнесението до Петдесетница. И тогава знаем какво се случи. Ние ще продължим следващия път, Деяния на апостолите, първата и втората глава и така нататък. Какво стана? Дойде тая сила отгоре, изпълни ги със сила. И тая сила идва сега, когато човек застане пред Бога искрено, когато се моли искрено, той ще усети тая сила. Тя ще дойде. Защото той иска, Святия Дух иска да общува с хората. Но ние трябва да го приемем. И да не го приемем само като влияние, като видение, като откровение, като език или нещо друго, а като личност, която да бъде с нас, Святи Души. Некои се подиграват с Шамбак, обаче той пише там една брошурка и заглавието е Добро утро, Святи Души. И той казва, всяка сутрин, когато се събуждам сутрин, аз казвам,
Добро утро, души святи! Моля те, пази с мен през днешния ден. Пази ме, помагай ми, ръководи ме. И той ме помага, ръководи ми и телевизията му се подиграва и като излезе на евангелизацията, каза, много съм благодарен на българската телевизия за нейните подигравки, защото ми направи безплатна реклама. Такава безплатна реклама, че НДК се напълни с народ. И така ние трябва да бъдем свидетели и да чакаме, докато се облечем със сила отгоре и да не бързаме да говорим от негово име, защото това е много страшно. Нали? Говориме от себе си и казваме Святия да говори. А той не говори, ние говорим. И няма да остане наказан такъв човек, който използва името на Бога, използва името на Святия Дух и си въобразява, че нали, той ще накара хората да му се подчиняват и да му се покоряват. И няма да остане ненаказан. И така те послушаха и се събираха и беха винаги заедно. И така, както Исус ги насърчаваше в Италия, това е източната на Елеонския хълм, източната част на Елеонския хълм, той се подигна нагоре и ангелите казаха на апостолите, не се чудете, защото този Исус, когато вие го видяхте да възлиза на небето, по същия начин ще дойде, и ние, християните, вярваме, изповядваме и казваме в символа на вярата, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Чакаме този живот и сме уверени, аз съм уверен, че този живот съществува, че тая сила отгоре съм я вкусил, нали, в събота ви казах, сутринта в събота ми се вади Мариано от Велико Търново и казва, сънувах тая сутрин, че ти ме хвана за крака и аз усетих страхотна сила през крака ми, през тялото ми изкочих и започнах да скачам. Мариан се е парализирал преди, може би, 15 години. В Москва съм оправил няколко операции, болови клетки, не знам какви, лекуване в най-престижната на Русия болница на военно-морските сили. Никакъв резултат. И съм му казал, до тук. И ние отидахме един ден с Димич при него, преди 2 години. Помолихме се за него и той за първ път се завъртя както лежи тук, налево и надесно. И неговата мила съпруга му казва, и това си може да го правиш, ама се правиш, че не може да го правиш. При второто отиване седна, на леглото. И тогава искам да знаете, че Господ не може с него да се пазари. Имаше една книга на Петър Дъбо. Не казах ми, изпърли тази книга, за да те изцели Господ. И сега му казвам, дали от количка. И той се изправи, за първ път се изправя ключа. Е така. Дай тази книга и свали и изгори. Не, тази книга на един мой приятел не мога да я и седна обратно. И сега седи на количка. Нали, все пак е на количка, защото той беше труп, не мога да мръдне и налево и на десно. Сега усетил, че сила минава през него. И аз му казвам, като усетиш тази сила, ставай. Ставай, аз не съм отишъл от София във Велико Търново. Сега е тази сила. Тая сила, която говори Исус, ще приема ти сила, ето е тая сила, ще дойде върху вас и когато я усетите, ставайте. Отиваме с Димчо при баба му Блага и се помолихме и той каза, брат Петре, усещаш ли какво става в тази стая, някаква сила има в тази.
към усещам. Бабата, която е свила се на крава и болно, трак на стомаха, кожа и кости. И тя каза, и аз се усещам. Що ви усещам? Ставай, не мога. Ставай! Панаха за ръката, изправих я, тя стана и започна да се разхожда. От начало така не мога да пази ръговеси, но направихме един кръг, мъжа я гледа вратата и им чува им. Дело Стефане, видя ли какво направи Господ с баба? Ела да се помоля за теб. Вие знаете моето становище относно вашето верие. Вам вратата затворя. Комунист. Комунист, безбожник и антихрист. И дело Стефан си замина. И къде замина е най-важно? Къде замина? След две седмици, Димчо, какво прави баба Блага? Ами отиде на партия, вика, там имат оговорка тия. Абсолвентите, като станат на 70 години или на 80 века, да, ако е останал жив да се видят, и тя си премина. Но един я отива горе, други отива долу. Колко е страшно да си отиде човек без Бога. Без Бога. Не може, няма да стане. И така апостолите радостни събираха се, молиха се и тръгнаха по целия свят да благовестват. И сега се води война и винаги се е водила война 2000 години. И сега всеки ден се говорят глупости. И днеска БГ България говорят глупости, че българските царе там и управници не са били християни и защо не са прави църкви. Вие вярвате ли? Не. Цар Борис като остави престола, къде отиде? Манастир. Манастир. Това манастир къв е бил? Езически ли е бил? Капище ли било? Е било манастир. Така е неудобно. Така е неудобно и иска този народ да бъде обезвреден. Няма да стане. Няма. Няма. New Age. Никакъв New Age. Нищо няма да стане от този New Age. А какво беше там? Ерата на Водолея. Никакъв Водолей няма да стане. Никакъв Водолей. Господ ще ни изтреби, ако не се събудим и не се опомним. Той само ни предаши по-малко тук наводнение, там земетресение, там вулкани. Вчера беха два вулкана, беха изригнали и народа там пищи и вика за помощ. Некъде в Нова Гвинея ли, къде беше. Тия бедствия са само предупреждения. И така вярваме и изповядваме, говориме и проповядваме това, което Исус каза на апостолите, за техното време те бяха свидетели, за нашето време ние сме свидетели. Аз съм свидетел на това, че тая сила отгоре съм я вкусил, видял съм я, какво върши тая сила, дали видял съм, ракети, която беше пълна парализация, не можеше да мръдне, не можеше да говори. Помолихме се на сутринта. Става, говори, все едно не е била Бог. Все едно никога не е била Бог. Около 24 души съм свидетел на хора, които са Господ, то, тази сила, Святия Дух, ги е изцелил от рак. Около 24-5 души, аз съм свидетел, които очите ми ги видех и тия хора беха и царени от рак. Тия, които повярвах, тия, които не искаха да се молим за тях, ще отидат. Не искам, нали, нито злорадствам, не ме разбирайте криво, но трябва да кажа истина. Виктор Вирчев не пожела да се молим за него. Благодаря ви за Христовата любов. 50 евангелски църкви, по 100, 5000 души се молиха за него и не получи се. Защото хората си мислят, че силата е в болшинството. Силата е в силата отгоре. Не в хората, не в мене, не в тоя, не в хората. Не в оня.
И тия, дето разчитат на болшинството, няма да получат никакво. Те са болшевики. Те са болшевики. Те, ако се молят за мен 100 души, ще оздравяват. Няма да стане. Ако сам ти се помолиш и повярваш, ще оздравяваш. Ти самия. И затова твоята съпруга трябва тя да повярва. И ако тя каже, съгреших, Господи, искам да сключа мирен договор с Небесното царство. Задават ми сега въпроса, пак Юли ми се обади за водното кръщение. Тук ме натискат, вика да ме кръщават с пълно потяпане. 10 пъти да те кръщават с пълно потяпане, ако ти проповядваш това, което сега се проповядва по църквите. Това е опасна ерес. Че четиримата братя, Яков, Йосеф, Симон и Юда, ги е родила майката ни, Света Богородица, 10 пъти да те кръщават с пълно потяпане, се събудиш в ада. Ще се събудиш в ада, запомнете го това. Говоря ви истината. И тук, малко преди да се разболее Виктор Вирчев, на едно събрание, когато са спорили по този въпрос, той е казал. Тя ги е родила. И от този момент той се е разболял и пада. Тя ги е родила, Мария. Ето, това е резултат. Разберете го, не ме играчка. Господ не се церемони, пастир, владика, патриарх, папа, за него кой е това? Човек. Грешен човек. Какво каза той на апостол? И когато възкресите мъртви, изцерите болни, очистите прокажете, казва се, аз съм негоден слуга на Господ. Така ли казват днешните водачи? Велик евангелизатор, много велик пастир, много велик евангелизатор. Какви сте велики човечета? Къде е разликата? Аз съм негоден слуга на Господ. Извърших това, което съм длъжен да извърша, което съм задължен да извърша. Разберете го. Очаквайте не от човека. Човека не може да ви помогне. Ама аз разчитах, брат Петър, че ти ще ви помогна. Не мога да ти помогна, бе. Аз съм немощен човек. Помага Исус. Помага Святия Дух. Той помага. И затова, когато имате проблем, застанете на молитва и се молете, и чакайте, и искайте. И искайте. И имайте доверие, че Той ще дойде. Молете се и чакайте, и Той ще дойде. И ще получи тая сила от Бога. И тя ще ви цари, и тя ще ви укрепи, но има едно само единствено условие. И условието е, запомнете го, с цялата си душа, с всичкия си разум, с всичката си сила, да възлюбиш Господа твоя Бог. Ако не си го направил, не се получава. Не се получава. Ако не си възлюбил Господ, ако питаш, абе, може да го има, може да го нема, може да има някакви сили, има много сили, най-различни сили. Това ви казвам, защото миналата седмица бех при една сестра, Русица, тя е родена 1919 година. И казвам, сестра Роси, много те обича Господ, защото ти е дал такова дългодействие и в Библията пише, че Бог дава дългодействие на праведните да си отиват сити на дни в дълбока старост. Много те обича Господ. И тя казва, знаеш ли защо? Защо? Защото аз го обичам. Това е тайната. Това е тайната. Не гъмките философски учения. Ако не обичаш Господ, ама можеш да гърмиш, ама можеш да проповядваш, ама можеш да викаш, можеш да крестиш, не го ли обичаш? Няма кой да ти чуе. Няма кой да ти чуе. А как ще ми кажете, че обичате Господ, като безчестите майка му? Как ще ми обясните, като безчестите майка му, че е родила още 4 синове и 5-6 дъщери? Чия съпруга е? Това е куштунство. И тия, които го проповядат, ще бъдат изтребени.
чист съм от кръвта им. Дали са пастири, дали са владици, дали са професори, защото професори го проповедват. С докторски степени по богословие, по хуманитарни науки, по не знам какви си, и ще бъдат изтребени. Това е истина. Господ не се церемони, той няма да остави да печатат майка му. Много хора си въобразяват нещо, че ами, жено, коя си ти? Така ли? Ами тя е една от нас. Дали една от вас? Дали една от вас? Дали една от вас? Кой е мъжа на Дева Мария? Бог. Единствен. Бог. Нема друг. Бог е мъжа на Дева Мария. И не се заблуждавайте и не ги слушайте тия еретици, които говорят и бръщалеят глупости и ще отговарят и нема, нема мило. Нема мило за такива. Това е хула проти святия. Това е хулата проти святия. Да бе чисти смаките рисо. И затова, стойте в Ярусалим. Е, ако може да отидете в Ярусалим и там чакайте сила отгоре. Но стойте в София и чакайте сила отгоре. Молете се бе хора, застанете на молитва половин час. Застанете на молитва. И бъдете внимателни като отивате на църква. Сега всички се величават, едни и други. Ние 50-тите сме най-правоверни, ние православните сме. Сега има един, гледах един клип там на един православен руснак, свещеник, моли се на Бога, Господи, толкова молитви и какво, нема никакъв резултат. Защо е така? И той го показва. Явява му се един ангел и му казва, виж какво става в твоето богослужение. Ето, ти си провеждаш там литургията и всички руснаци са заставали чинно, всички жени и русини са завратки. Обаче виж какво става. Виж това какво мисли. Виж това какво. Виж това какво. Виж това какво. По време на богослужението. Е, тая се е качила на тия токове като на кокили. Тая пък какво си въобразява, какво се е напелила. Оня пък какво си въобразява. И само едно момиченце в църквата плаче. Момиче на 13 години. Господи, татко е пияница, бие майка, моля ти се, смили се за моя татко. И ангел каза на свещеник. Тая молитва сега ще зареса горе пред Бог. Другите няма да чуе молитва. Света и едни други се осъждат. Мисли, другия па мисли там. Един за манджата да не е загорява, другия път там в работата, тоя път там еди кой си, па еди какво си и всичко това ангела го наблюдава в църква. Не знам дали е така в 50-та църква. Дали пастира си проповедат, е, не е точно така, бе, ти ще ми кажеш на мене. Ти какво си образяваш и така нататък. И няма да стане. Няма да стане. Как се държиме в храма? Сега, днеска имах едно обаждане. Имайте предвид, че ни слушат хора с музикални такива завършени консерватори. Извинай, Панчо, но се обаждат лично за теб. Извинай, казват ти учени. Абе, кажи му на тоя Панчо да се вслушва или да мълчи. Ели върви напреде, ели върви отзад. И това ни дразни. Ние сме с такъв музикален слух и Панчо ни дразни. Кажи му, помоли го. Ние сме музиканти, певци и такива. Дразни ли това? Слушай. И знаете какво ми казва? Една от тия завършила консерватория. Има нещо във вашите песни, което има сестри там толкова хубаво пеят. Направо усещаме как тия песни ни завладяват. Само че 2-3 души има, които едните напред-назад, а другите шумат. В
Това ви казвам, което е сега ви казах преди 2 часа. Какви са тия пликове там? Какво ровите и с тия пликове? Какво ровите? Какво носите? Всеки носи леки плик, такъв. Съкровище? Съкровище. И почва да рови. По време на песните или по време на пропеда почва да рови. Вади нещо прави, то се чува. И той се старае, нали, Бог да го благослови, брат Иво, ама те го чуват, защото имат. Аз не го чувам. Имайте предвид, 4000 души ни слушат. 4000 души ни слушат нашите сега служения. И ние се държиме, а така ли трябва да бъде? На страхопочитание. Че Господ е между нас. Добре. Сега, продължаваме, ако ще Господ, в събота ще има Господна трапеза. По въпроса за хляба и виното, искам да знаете, че чувам как пастирите се молят. Казвам, благослови и освети тия символ. Нема да ги благословим. Нема никакви символ. Друг пастир. Господи, благослови и освети тоя хляб, който е образ на твоето тяло. Не е образ. То е тяло. Благослови това вино, което е символ на твоята кръв. Нема символ. Нема такова нещо в Библията. Посочете ми го и аз ще кажа съгласен. Друг пастир. Да се разбереме, брати и сестри. Това не е причастие. Това не е конка. Това е символ. И причастие, и комка. Защото ние ставаме съпричастници на неговата слава, когато пием от неговата кръв. Ние ставаме съпричастници. Ама той е пастир, като не е съпричастник, то си за негова сметка. Ама защо кара и другите да не бъдат съпричастни? Защо ги учи да не бъдат съпричастни? Значи не вярваме на думите на Исус, който не яде моето тяло и не пие моята кръв, няма дял с мен. Който яде символи, той няма дял с мен. Той трябва да е моето тяло. Тежко е това учение. Нали? Така казах, кой може да ме слуша, как ще му яде ми тяло? Тежко. Други казват, един друг пастир от Тегуша. Брат Петре, Исус още не беше, когато каза тия думи, той не беше разпънат, не беше разкъсан от тялото му. Не беше. Когато установи, нали, Господната трапеза. Можеше ли водата да стане на вино? Можеш. И някои лъже пастири казват, Исус е имал някакъв прах, вика такъв, и е служил, вика, във водата и е станал на оранжата и на нещо като сладко вино. Какво е това? Това са атеисти и антихристи, да се качили на Божия. Не вярват, не го вярват. Твореца на всичко не може да... Кой направи кръвта на Адам и Ева? Чрез кого стана? Всичко чрез него е станало. Исус направи кръвта на Адам и Ева. И той, като ви каза, че това е кръв, значи е кръв. Но така го е. Го казва да бъде чрез хляба, защото ние не можем да го понесеме това. И понеже протестантите са потомци на Мартин Лютър, четете Мартин Лютър, да видите какво говори. И той казва, с тая кръв аз пия истинската кръв на Исус Христос. И с този хляб аз взимам истинското тяло на Исус. И те протестанти всички са потомци, нали, по дух, нали, на Мартин Лютер, и на Цвингли, и на... И кои беха другите там. И всички те заявяват, че това е кръвта на Исус, това е... Когато умря Людмила Живкова, тя беше една приятелка, Ана Тенева. На професор, да. Тя е жената.
И тя ми каза, брат Петре, царувах Людмила Живко, че ми каза. И аз вярвах, че Исус е Син Божий. Но никога не съм очаквала, че причастието има такава огромна сила. Никога не съм се причастил. Никога не съм се причастил. Затова оние, които ме слушат, направете го. Исус го казва, не аз, който не пие кръвта ми и който не яде тялото ми, няма дял с мен. Няма дял. Съм не яде, ще му кажа, кой си ти? И те познават. Ама аз ядох символи. Не знам. Щом си ял символи, отивай при символите. Щом си пил образи, отивай при образи. Отивай при образи. Затова държте славното учение такова, каквото е. И сега, ако имате въпроси, задавайте ги, задавайте ги, а не да си ги вярвате и да слушате тия лъжа Христи. Съжалявам, че трябва да го кажа, нека го чуе целия свят. Нека го чуе целия свят. Нека го чуе и брат Димитър Куличев. Неговия брат написа в вестник Зорница, че Яков Йосиф Симон и Юда ги е родила Дева Мария. И аз отидах при него и говорих с него. И след това той ми написа едно писмо, в което ми обяснява, че той е изпитал всичко. Изпитал е, той е доктор по богословие, между другото, а не има титла доктор по богословие, къде е в Америка или завършил. И аз му давам там няколко примери, нали, защото на времето официално евангелските пастири говориха, че Яков Йосиф Симон и Юда и 50-та, и конгрешанската ги е родила другата Мария. А то пише другата Мария, така, която е била на кръста заедно с Исус, заедно с майката на Исус, заедно с Мария Магдалина и заедно с Мария Клеопатра. Тия четири Марии са били на кръста. Само че четиримата евангелисти ги, то едните, то другите съобщават. И пастирите проповядваха, че другата Мария ги е родила. Аз съм го слушал. И сега изведнъж всички почнаха да говорят, че тя ги е родила. Знаете ли какво е това? Заповед от централната масонска ложа. За да вкарат християните под проклятие. Това е истината. Запомнете ги. Това е истината. Аз съм ги чувал, когато говореха и питат някой, кой ги е родил? Другата Мария. Другата Мария. Това нещо се повтаря. Другата Мария. И то е записано тук. И там беше Мария, майката на Яков и Йосиф. Ето и кое е девото. Майката на Яков и Йосиф, а не е Дева Мария. А това така им се иска да бъде. Но това е допуснато. Това е допуснато за камък за препъване. Едни хора им се иска да бъде така и го приемат така, за да бъдат препанати и да бъдат отхвърлени. Това е истина. Казвам ви го. Опомнете се. Стреснете се. Стреснете се, опомнете се, не ги слушат тия пастири. Цяла нощ ми се разправи двама пастири в Русе. Баща им казва, мачкат ги нощно време, ги газат дяволи. Газат ги демони, пастири, 50-ти. И ние отиваме там и почнахме. Да не би момчета да проповядат еди какво си, да не би да проповядат, че това не е кръвта на Исус, да не би да проповядат еди, не, да не би, накрая стигахме до врата. Ами да, ние сме изследвали, пише го в библейския речник. И библейския речник, професори, доктори по богословие са го написали и са си написали имената на вратата на ада с тая лъжа и тая клавета по адрес на майката на Исус. Те са си написали имената там. И те го проповядват. И до 2 часа ги молим. Може ли да кажете, Господи, ако ние сме били подведени от тия професори, от тия доктори по богословие, и сме били подведени от Уилям Макдоналд, най-големия такъв коментатор, който е на голяма почет в 50-те години, и той го твърди,
Той предполага, че по-възможно е тя да ги роди. Той предполага. Не казва, че е собствено предполага. Ако сме подведени от тия хора, молим ви те да ни простиш. Кажете го, за да ви освободи Господ, да се молим за освобождение. Не можем да го кажем. Какво за това? Са вързани. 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 Но брат Петър, ма чакайте, по 2 часа се разправя през нощта. Викам, тръгваме си. Ама няма ли да се помоли за сироите? Какво ще се моля? Ето те казват, че са убедени. Колко и да се моли, те загиват. Пастири, да ме чуят от Русе, на 50-та. Затова гърмиме и викаме да се събуди този народ, защото много народ ще загине. Поради тия еретици, които промъкнат пагубни ерези в църква. Обаче не може, разберете, не може да се говори от Божието име, в Божието име да съчиняват човешки ереси и простоти, защото не може ни да се ги обяснят. Аз съм свидетел от тия хора, които загинат. Казвам го с болка го казвам, защото в Библейски институт, тук в София, се проповядва тая ереси. И се учат тия, които четат Библейски институт, учат тая лъжа. Протестантски ли е този? Протестантски. Протестантски. Да, в богословския факултет няма проблем. 2 милиарда и 200 милиона католици и 500 милиона православни няма проблем с майката на Исус. Те са наясно, че Йосиф е обручник. Той не е живял с нея, не е споделял, това говори не е и Калвин и Цвингли. Цвингли говори, това е глупост, той е старец, не е споделял, той е праведния Йосиф. А във филмите го дават, че е младеж и така, нали, харесва цър и така. И за това са прави православните, като този филм казва, не е библейски. Йосиф не е такъв. Да. Йосиф е бил старец. Той е имал, имал е внуци, две внучки, които не носят неговото име. Той е тия две внучки, Мария и Соломия, той е бащата, биологически баща, но се водят на Клеопа, на брата. И от тия две внучки се раждат тия брати и сестри, които ги наричат и които нямат нищо общо биологически с Исус. И в житията, точно по този повод, като се пише брат Господен по плът, се има предвид точно Йосифовите деца, Йосифовите деца. А тия професори тук на библейски речник, ние няма какво да спориме, щом Юда пише, че е брат на Яков, значи е брат на Исус Христос. Значи е брат. Казвам ви, дойде една сестра, директорка на издателска къща и ми каза, брат Петре, мъчи ме, зъл дух, и ме кара да скоча от 8 етаж. И аз си казвам, знаеш ли, защото мисляш? Защото си издала един нов завет, в който си писала апостол Юда, брат на Исус Христос. Кой ти къде да пишеш, че е брат на Исус? Ама нали те, Яков, Йосия, Юда и това? Ама кой ти каза да пишеш? Юда ли? Ама той се изявява като... Ама кой ти каза, бе, жено? Ама ще отидеш в Ада и си мисли, че това е игра да пишете и да печатите. И разни момичета се панали да превеждат Библията там от Варна. Те не знаят на къде пътуват. Такива, това е отговорна работа, това не е играчка. Апостол Юда, какво казва апостол Юда? Как се казва той? Юда Йосифов ли се казва? А не, Юда Яковов. Еми, ако беше брат на Исус, щеше се казва Юда Йосифов. Е, верно. Е, верно, ама що си напечатали тия хиляди нови завети? Какво да правя? Покай се, защото
Не знам какво ще стане. Той е дето те кара да скочиш от 8 етаж, то ще се заведе в ада. Сега е време да се покаеш. Не обръщай внимание, дали тук можеш да оцелееш. Казвам това да се свестите и да се опомните, защото постоянно се срещаме, постоянно ми се обаждат от провинцията, брат Петре, и когато им говоря както на вас говорят, те накрая заявяват. Е, то това не е толкова важно. Дали не е важно? Не е важно за спасение. Брат Петре, то това не е важно. Добре, да като дойдоха, викат една стара от Стара Загора. Брат Петър, като дойдоха и съобщиха на Исус, че братята му и майка му са вънка и го чакат, той защо ми каза, че те не са му брати? Те ми помисли малко защо. Ми да беше казал на народа, че те не са му брата. И че не е ли той на дърводелеца си? На дърводелеца ли си? Той трябваше да ми казва, то дърводелеца не ми е баща, бе. Друг ми е баща. Какво ще ще да стане? Юдеите щеха да убият майка му с камъни. И нямаше да го пуснат него да влезе в храма. Нямаше да го пуснат. Това щеше да стане. Ама защо не го каза? И той го каза. Кои са моите братя, които слушат това събор и които спомнят? Ето неговите братя. Това са братите му. Това е отклонение, но е важно, защото виждам, постоянно срещам хора, които слушат тия мили братя, на които имат доверие. И те ги заквасват. И после се чудят защо не получават изцеление. И се чудят защо няма резултат. Ама няма да има резултат. Ти безчестиш майката на Исус и искаш резултат. Как ще стане? Ето казвам и аз съм чул. Тия думи. Когато безчестят вашите майки, вие скачате да се биете. А когато печатат майка ми, вие мълчите и ставате съучастници. Всички, които мълчите, когато говорят за майката на Исус, че тия четирима са му братя и още много дъщери, безчестите майката на Исус. И ставате съучастници. Що мълчите? Що мълчите? Ама да не ги обиди. Ами то си е ваш проблем. Взимате страна. Имате страна. Кой беше свети Иван? Кой беше Иерусалимски и казва, когато виждаш, че един архиерей изопачава писанието и проповядва ерес, и ти мълчиш, ставаш негов съучастник. Един архиерей, владика, говори и допечава писание и ти мълчи, ставаш съучастник. Ставаме съучастници и после не ни върви. Как ще ни върви? Как ще ни върви? Защо? Защото да ставаме на страната на антихристите и ние знаме, че това са били умишлено, се издават такива заповеди, това трябва да се прави, това трябва да се прави и резултата знаем какъв. Какъв е резултат? Съжалявам, че трябва да говоря истина. Много съм го уважавал, Христо Куличев, много съм се насърчавал, но казвам това, което е истина. Като седехме, до мене седи Тинка Галчев и той пропада от Аво. И казва, аз съм изследвал писанията на тайната вечера Исус е ял кваса и хляб. Защото Иоанн казва, не казва, че са настанали дните на безкласните хляба. Лука казва, наближаваше денят на безкласните хляба. Така казва Лука. Ама след пет стиха отдолу казва, и настанаха дните на безкласните хляба. Какво се е да е безкласните хляба? Квасни се. И до мен Тинка Галчев казва. Брат Петре, в момента чувам глас. За тая дума квасен го сваля мътъмрон. Викам, иди му кажи си. Иди му кажи, страх ме. Кво те е страх, бе, това е човек като тебе. Кво ще ти направи? Ще те удари ли, ще убие ли, какво ще стане? Може да ме отлучи от църква. Иди му кажи, бе, жена. Отговараш. Ако той падне утре, умре, ти отговараш. Може и ти да отидеш. Добре, отивам. Отивам и му казвам и той казва. Аз не вярвам на нейните казваници.
На следващата неделя дойдоха две джипки. Едната с униформени милиционери и едната цивилни. И го свалиха от домов. И го осъдих 8 месеца затвор. И го обратиха в концлагер на Жарево. Цяла България и цял свят знае, че Христо Куличев са го свалили комунистите, нали? Държавна сигурност. Но Тинка Галчева и аз знам, че го свали Бог. Бог чрез милиционери. Той каза, за тая дума квасен го свалям от търво. Нека ме чуят и баптисти, конгрешани и всички останали. Нека ме чуят, за тая дума квасен го свалям от търво. Как Исус Христос ще яде квасен и хляб на Пасхата? Вие чувате ли? Той казва, не съм дошъл да наруша, да изпълна. Една йота от закона не може да премина, докато не се изпълни. Дошъл съм да го изпълна. И точно той ли пък ще го наруши? И аз бех в Израел и ги питам, може ли по време на Пасхата да ядете кваса? Какво говорише Тобия с камъни? Имаше един германец тук и към му запалиха пурно. Ще продава кваса и хлеб по време на Пасхата. Какво говориш? А той Исус ще яде кваса и апостолите яде кваса и го обяснява. За да може да таса и да нали, Евангелието и да таса целия свят. Нали, да таса целия свят. Не може Исус да наруши. Не може. Разберете ме. Ако искате ме, разберете. Седем дни се ядат безквасните хляба. Не е един ден. Не е един. От същата вечер, в която се е коли агнето, започва. Вечерта започва в Израел от залезване на слънцето. Вечерта започва. Първият ден на безкрастниците започва да се яде безкрастен хляб. Не може да се яде квасен хляб по време на Пасхата. Там не може. Да, тук може. Обаче, къде отивам? Така, внимавайте какво сега сърдът ми си за това. Не съм виновен аз, че са решили на Вселенските събори, или сега е модерно, да се отслужва Господна вечера в малки чашки. Има Вселенски събор, на който един цар отива с една чашка златна и иска от епископа да му усипе в чашка. И той го изпъжда вън. Изпъжда цара вън. Не може в чашки да се прави Господна вечера. И тия чашки са пластмасови, събират и кръвта на Исус и в кофата за Вукул. Дават ли си сметка какво правят? А другите, които са стъклени, отиват в мивката и ги измиват и тая кръв отива в мивка. Канал. Отива в канал. И пет пари не дава. Защото първо не вярва, че това е кръвта на Исус. И затова за тях няма значение. И защо го правите? Питам аз там някой път. От хигиенична гледна точка. Значи не е чисто това, дето отпият. От хигиенична гледна точка. Според тях. А един свещеник, Александър Невски, имаше грипна епидемия. И казва, брати и сестри, не се плашите от грипната епидемия, че ние се налазишка и причистява. Първо, виното, това, което ви причистава, не е грозно сок. Това е вино, в него има спирт. Микробите са унищожени. Второ, чашата е сребърна. От виното се получава сребърна напис, който също убива микроби. И трето, Исус казва. Което е първо. И да изпиете нещо смъртоносно, няма да ви навредите. И четвърто, когато свърши причастието и това, което остане в чашата, ние свещениците, дето всички вие болни от грип сте се причастили, изпиваме останалото. Изпиваме грипа. Не се плаша. Обаче една сестра, мъжа и работеше, беше летец в БГА Балкан, взима от причастието, излиза вънка и го изплюва върху стената на Александър Невски. Един месец се молиме за нея и нема никой царе.
един ме и накрая тя го призначи. Накрая го призначи. Брат Стоил, студент, не студент, а ученик, семинарията в Черепиш, той ми казва, една година за Рождество Христово един от учениците дойде при мен и каза, Стоиле, аз ще се скрия, няма да се причистявам, защото има грипна епидемия. И се скри, и не се причисти. Всички ученици се причисти. След една седмица този ученик се разболя от грип, бронхопневмония и си отиде. Аз съм свидетел. Аз съм свидетел, пред Бога говоря, казва си. Това момче си за мен. Разбирате ли какво става? Грипната епидемия. Защо? Защото от една чаша. И затова, може да ми се сърна, там една беше дошла да изсипам едно в шише. Викам, не, ти сипа в шишето. И тя се развика, няма да пия лигите на хората, нали? Тя също притеснява. Казвам го, защото е записано. Има го, кой каквото иска да прави. Това си е негова работа. Ама какво да правим, като пастирица го решили? Идете там, където са го направили така, както Исус казва. Вземете това и го разделете помежду си. Разделете го помежду си. Но то в самото слово пише чашата. И взема чашата след вечерата. Не взема чашките, а взема чашата след вечерата. И го чете пастора и въпреки това, ето вчера в методистката църква аз не взех, защото е с чашки. Да се молим за сестра Розалия и дома ти. Правилно зарастване на щупеното и целени на шиповете, и целени на повредените прещени, освобождаване на Кристина и победа в целия дом. Тя ми се обади в събота, че вече опитва да ходи с бастун, знаете, но още я боли. Сестра Имела също вече стъпва на чупения крак. И ще се молим за правилно зарастване, защото има случай, имаме свидетели, имаме младо, 60 годишно. Чупи си крака, зараства му крака на криво, после пак го чупат, пак го правят, то не имам благословени и става страшно. Брати и сестри, молете се за моето семейство и за моя брат Павел, психично болен, Господ, да помогне сестра в Господ. Вашия брат Павел трябва да си изповяда или майката, или родителите, по мирния договор, ако съвършил окултни грехове, защото 90% от психично болните са в резултат на психично на окултни грехове. 3-4 деца има във всеки клас, които са психично болни. България на първо место в, може би, целия свят на психично болни деца. Около 2/3 от децата имат проблем. Защото се чете Хари Потър, правят се магии, родителите отидат при Ванга, ходят на екстрасенси, ходят на баячки, на ходжи и какви ли не, и децата се натоварят. Децата се натоварят. И за да бъдат освободени, трябва да се покаят. Трябва да се, Бог им дава шанс, ето по този мирен договор, за това е даден. Нали, за това питат братята от Баптистка до църква, дето искат потопяване. И ми казват, Тодор Живков и комунистите са били кръстени във вода. Те ще бъдат ли спасени? Когато са били кръстени във вода, те са записали имената и книгата на живота. Но когато са почнали да говорят против Исус Христос и са съгрешили против Бога, имената им са отписани. Така казва Бог на Мойсей. Ще отпиша от книгата на живота всеки, който ми съгреши. И той ги отписа. Сега им дава шанс. Дава им втори шанс. На същите комунисти, които са били кръстени.
Няма нужда втори път да се кръщава. Изключват мир с небето, да се покаят и той ги възстановява отново. Възстановява синовство. Свидетели сме на това. Свидетели сме на това, как Господи спасява Израел. Такива атеисти, комунисти, трудно. Летете. Члени си на партия. Може да бъда летец и стърбител и да не бъда член на партия. Как ще стане? Не може. Имаш ли цайски? Не ще имам две. Една му донесе, нарежи ги на парчета. Е, така трепереше целия паркинсон. Помолихме се, даде след една седмица, седа там на първия ред. Ей, ти не ме ли познаваш? Кой си? Ма не ме ли познаваш? Ама Крумен ти ли си? Гледай бе, нема го паркинсон. Бивш комунист. Какво направи? Покая се помирния друго. Казвам ви го, който иска да го прее, който... А, мирен друго, откъде на къде? Еми, ваш си е проблем. Молитва за Борислава. Борислав. А, Борислав ли? За спасени, освобождени и изцелени. Молиме се за Борислав, за спасени, изцелени и благословени. Ами, трябва после да дойде, че се ги помолим и се молим да дойде. Хвали Борислав. Господи Исусе Христе, Сине Божий, молиме Те, Господи, прости всичките ни грехове, пороци, престъпления и защити труда на ръцете от полгащателя, действащ от небето, във въздуха, по земята, под земята, милост Господи. Амин. Има условие, братки. И условие. Служете на Господа вашия Бог и Той ще заповяда на поглъщателя да напусне и да не ви притеснява. Служете на Господа вашия Бог и тия, дето ви притесняват, ще ги накарам да дойдат да ви се умилят. Това е. Служете на Господ и нещата се променят. Така, брати и сестри, подкрепете ме в молитва. Моля ви, ушите ми шумят и слабо чувам. Благодаря ви, сестра Гинка. Добре, сестра Гинка, ще се молим. Господ да освободи ушите, да се отпушат ушите. Сега, има ли някой да прослави Бога, да свидетелства и да каже, искам да прославя Бога. Да кажа една нужда. Да, кажи. Не трябва да стане, че е малко трудно. Моят мъж Димитър, дали летен грип или се простудил от няколко дни, има коремни болки и на много строга диета, да се помолим и за него. Да мине на пост, да не е диета. Да, пост. Това е същото. Да. Добре, за свидетелство има ли някой? Не, ами свидетелство, ако може пак да се помолим, да мога да спа, тъй като 13-ти ден вече не продължавам да не мога да спа, да. Николай. Се молихме на Боли на Ивана, но... Да, добре. Продължава пак. Добре, дали? Нашето семейство благодари на Господ за безкрайната милост и благост, за това, че ни пази от всякакво зло. Слава на Бог! Слава на Бог! Пан, иска да гледаш. Отново ми е неудобно да занимавам, но все пак това е защо? Нещо, което десетки години, от десетки години не бях преживявал такова нещо. Просто смъртта беше пред мен. Може би на минутка или на секунди. Бяхме на море и последния ден, за 9 дни, последния ден, всеки ден плувах някъде по около 500 метра, последния ден се пуснах пак така, чувствах се добре и реших да там, около преди да стигна, трябваше
Виж как ми се обърква това мисълта. Абе, излезе да плува. Излезе да плува. Насочих се тогава, когато привършваха силите ми. Познавах си възможностите. Да, и се насочих към една скала. Бях се отдалечил на около 200 метра от брега. Насочих се към една скала, която вдадена така в морето. И там, като правих сметка, че ето там ще се хвана, ще си почина и ще доплувам после до плажа. Наближих я, там обаче вълните се усилиха, понеже имаше вече открито море, а скалата слизаше под наклон, влизаше в морето. Вълните я заливаха и оттам една огромна водна маса, като по водопад, се връщаше и се бутава в морето. Връщаха назад. Опитах се на един път, два пъти се опитах да изпреваря, нали, това вълната, при което обаче не си давах сметка, че се изцеждат последните ми сили, като това не си спомням, че 3, 4 или 5 пъти се опитвах с един вид, прагайки всичките си сили. Прагайки всичките си сили и 3-4 пъти ме връща назад, някъде на 10-15 метра назад и по едно. Не се усетих как като дишането ми се беше ускорило като на. Как да го покажа? Просто. Такова дишане. Такова дишане като. Да не правя сравнение. При което най-малкото потапяне при това ускорено дишане в водата, ако ме залееше, ако позволех да ме залее водата, го поемах. Неминуемо беше да поема. Да наглътна. Не само да я наглътна, но да влезе в дробовете ми и свършвах. И тогава се усетих, просто виждах смъртта пред себе си. Сам се бях поставил като в капан. И тогава извиках, доколкото силите ми позволяваха: Господи Исусе, избави ме! И се обърнах се по гръб и се оставих се така, доколкото можех, като през това време, ако дишането ми продължаваше още около 2 минути при това положение да е ускорено и при това положение, ако ме залееше водата, пак свършвах. И благодаря на Бога, не само че през тия 2 минути дишането малко ми се поуспокои, тогава се обърнах отново и погледнах към брега и се питах дали ще имам сили да доплувам. И тогава с едната ръка, която минаваше под водата, така загребах с едната ръка под водата и напипах една издигнатина, скална издигнатина на дъното, от дъното. Но толкова, колкото да се обхванаха с краката си. С краката си я обхванах. И така можах, починах, събрах сили и после го плувах вече. Това просто беше. Слава на Бог! Нещо, което извикай на цялата си душа и резултата е готов. Е там той човек, който е виждал. Аз искам първо да прославя. Ела напред. Кажи. Искам първо да прославя Господ, че ми помага и че ме изцели от нещо, което доста дълго време беше голям проблем. И просто искам много да ви благодаря, че чувствахте ми молитви. И също така всеки ден от доста време насам, примерно от към един месец, ми дава някаква страхотна радост да изпитвам. И се чувствам много добре и много щастлив. Наистина и просто искам много да ви благодаря за това нещо. Слава на Бога. И искам да се помолим обаче за един мой приятел.
Той се казва Иван. И на моите години. В неговото семейство няма разбирателство и неговия брат е с забавено развитие, няколко години назад. Момчето е доста зле. Доста зле момчето, в смисъл, доколкото Иван иска да бяга вкъщи, защото просто не издържа. Там ми стават някакви страхотни скандали, баща му не е вярващ, той се напива, буйства. А и брат Петя, доколкото знам, поне това, доколкото той ми казва, Иван е вярващ, въпросът е, че доколкото той ми е разказвал, неговата баба е правила някакви страхотни черни магии по гробовете, е копала дупки, е зарабила обърнати кръстове надолу. И поне това той ми е казал, сега не знам доколко е вярно, нали, но искам да се помолим за него. Ами ще се помолим, но без вяра. Има Господ иска да вярваме, защото ние иначе се получава чародейство. Искаме да повярват хора, които те не искат. А Бог няма да го направи, защото ако ние се молим, един човек казва, аз не вярвам, няма да повярвам и ние се молим. Ние отиваме против волята му. А Бог никой няма да отиде против волята на човек, защото ние с това си говорихме днес, като идвахме. Ако Господ контролира волята ни, тогава ние се превръщаме в животни. Ние вече не сме човеки. Той ни е дал свободна воля. Искаш ли тогава? Искам. Какво искаш ти, Исторо? Да ме чистиш от проказа. Ти какво искаш? Да прогледам. Прогледай. Ти какво искаш? Нищо не искаш. Заминава си го. Разберете ме, колкото и да викам, ние можем само да се молим за тия хора. Привлечи ги към себе. Господи, привлечи тия невярващи хора към себе си. Той може да ги привлече. Всички сънища, видения, обстоятелства са Негови. Той може да ги накара да се замислят. Но те и да, ако се случат тия неща, ето, това свидетелство сега. Може ли той да го забрави, Панталей, сега? Това, което го е изживял сега, да го забрави. От десетки години не са. Нема да стане. Нали, той ще го помни цял живот. Господи! И, оп, намира там. И насред морето да се намери. Насред морето да има издатина, където да се пане с краката и да си почине. Всичко това Господ го върши. Така че ние се молим за него, за Иван обаче трябва да се молим Господ да ги привлече тия хора към себе си. Знам, че има много наши роднини, мои първи братовчетки, мои роднини, не искат да чуят. Не искат да чуят. Не ми говори. Не искам да слушам. Искат да чуят. И какво да правим? Ето тая. Къде отиде? Изгора е техни. На Любослав, вие бехте приятелки. Къде отиде майка? Татьяна. Нали бехте, се познавахте. Любослав. Аха, не знам. Изчезна. Ма некъде, къде е? Мисля тия води некъде. В село Баща. Защото от Германия се обаждаше, молете се за един кой. И всеки ден ми каза, ще отидем при татко да се помолим, ще отидем при татко. Ви кажи на баща ти, баща е син на мой първи братовчет. Кажи му, да не си има един мирен договор, да отидем да се помолим. Добро момче, прекрасен човек, кротък, не се е чуло за него някаква дума, ни да се напие, ни да се бие, ни нещо да прави. Ами добре, ще отидем, оп! Обажда ми се, ми баща ми почина. Какво да правим? Аз се моля за него, моля за всички мои родини. Не искат да ме чуят, разберете ме, не става. Първи вертовчетки, друга на Ана, рак на Педро. И аз се моля за него и виждам видени. На сън ми се казва и после виждам видение, нали? Нейният дом, долу, мазето има портрети на Лени. И Святия Дух ми казва, ако ни свърнат тия портрети на Лени, няма да ги цъпи. А, пешко, то нема заради един портрет. Умря, отиде си. А, да взема една книга. А, да взема. Сега поне се молиме за такъв случай. Днеска ми предложите такъв случай, нали? За един човек, който има проблеми,
нали, не може да отида на работа, има нещо, праворазмилателната система. И бяхме при едно такова момче на 16 години, не може да ходи на училище, отидахме от екста за Димчо. Шестото клеймо, шифъра на Леонар. Тия книги, докато седат тук, синът ти няма да бъде изсърът. Той веднага взема книгите, сложи ги в един кашон, събра всички книги. Детето ми умира, тия буклуци, и свърли всички книги. Детето се оправи, почна училище, отиде на училище. След 2-3 месеца пак се разбори. Отиваме там, има някаква друга причина. Какво работиш? Имам магазин за оръжие. О, не може ли християнин да продава оръжие? Но не, това си е професия. Твоето оръжие ще бъде пролята невидна кръв. Веднага бащата отказа се от тая професия. Сега е такъв охранител в една банка. Детето веднага се оправи и оздраве, сега се ходи на училище. Веднага, на следващия ден, детето е здраво. Не може, разберете, християнин не може да продава оръжие. Християнин не може да бъде кръчмар. Да се напият хората, не може, пише Библията. Кръчмар не може да остане без грях. Бог и цари Биданка знаете за Биданка. Пушачка, наркоманка, такава алкохоличка, 40 кг беше. Колко пъти се лекували по болници? Тук в Суходол има такова специално лечебно заведение. Нищо, никакъв резултат. Една молитва и Господ я освободи. И тя отива на работа. Работеше на такава барба. И живееше само с коняк. Аз и вярвам. Нищо не е. Една чаша коняк сутрин, една чаша коняк и това е. Живее с коняк. И отива там и се моли и казва: Господи, аз не мога да бъда барбар. Моля ти се, искам да си променя, да работя нещо друго. И вечерта вика се прибирам, дошъл един приятел на моя мъж и казва: от реституцията получих един магазин, мисля да направя магазин за обувки, ще ми трябва две продавачки и тя веднага. Аз съм едната и става продавачка на обувки. Разберете, всеки трябва сам да промисли каква му е професията. Не може да произвеждаме оръжие и олене. Сега виждате какво става там. Джихадистите показаха ги, панаха им там на джихадистите един склад. И там пише: произведено в България. Произведено в България. И сега, градушки, наводнения, е това е от произведеното в България. Да, си плаща. Добре, друг има ли? Да, кажи бърт. Паш, извинай. Да. Ами, да пославим Бога, Господ Исус, молихме се, но аз имам любов в по-малкия синдрат. В петък го приеха в детска болница в Медицинска академия с захар 38,4 и с кетони и с 3 плюса. Това ни казаха, че още при 20 има отговора, които изпадат в кома, обаче Господ го е запазил така и приеха програма, направиха ми изследвания на място, преди това. Ела, що ми е такъв? Ви сега, е там е бърза помощ, нали? Тук е за духовна помощ, а там е за материал. Казвай сега, да се моля. И днеска, Емануил се казва, днеска му измериха захар, нали, те го правят терапия с инсулин. 30 и колко бе? Приеха го с 38,4 захар. 38,4 захар. Е, сега днеска му измериха 7, но ние отдаваме славата на Бога, защото... Продължаваме да се молим. Да. Господи Исус, се добавя и му намериха горе от здравите отци. Как се казваше? Емануил. Емануил, да, молим се. Нека се изправим за това дете. И
Слава да бъде името ти, Отче святи и праведни, издигаме тези дрехи пред Твоя небесен престол. Благодарим и ти, Исусе, че ти със смъртта си разкъса завесата и ние грешните човеци може да стигаме до Божия престол. Амин. Молим и те, Отче святи и праведни, погледни на Емануил, през кръвта на Господ Исус Христос. Ако върху него има клетви, проклятия, заклинания, магиосничества, наследствена обремененост, кръвнина, покрий всичко с Христовата кръст и това момче го освободи от всяко проклятие. Освети тези дрехи и когато бъдат поставени върху тялото на Емануил, да напусне този демон на диабета, дух на диабет. В името на Отца, Сина и Светия Дух, те връзвам и ти заповядвам да напуснеш духа, душата и тялото на Емануил и да отидеш там, където Бог ти е определил място и да не се връщаш никога повече. Амин. Нито да увреждаш други души и други тела. В името на Исус, молим и ти, Душе Святи, ако този демон е увредил нещо в тялото на Емануил, молим те да бъде регенерирано и възстановено, защото ти си животворящия Божий дух, който твори живот. Алилуя. Молим те за съвършено изцеление на Емануил. Амин. Освети да, тези дрехи. Изцери това момченце. Да, молим те съвършено изцеление. Амин. Господи, да падне захарта до пет. В името на Исус, изцери го съвършено, освободи го от това проклятие. Моля те за пълно изцерение на Емануил, в името на Исус. Амин. Амин. Значи, една тарантула и си тръгна. Замина. Демонът си е заминал. Има нещо. Лекко дърво не го виждам добре, а чувам маслина. Лекко дърво не виждам, не е добре, обаче чувам маслина. Тук там е мъжо. Маслини. Да, меки маслини, да не сте яли нещо. Дърво маслини. Да, да, да. Сега искам да се разбера нещо. Обаче преди няколко години, да, обаче на Кришна трябва болно, просто да падна някакът на пъти, който не го видял. Той почил, че баща е. Баща е. Кой е отминал? Ами, той бил паднал на пътя, той е минал с колата, не го видял и починал, че смазал ли. Човека починал. Просто искам кръвни. Да ли кажа. Добре, сигурно. А как ти беше? Елвира. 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 Господи, молим те за тази твоя рабиня Елвира. Върху нея има кръвнина. Нения баща не е видял човек, който е паднал на земята и той го е прегазил. И тази кръв е сега върху Елвира. И затова ние те молиме твоята кръв да дойде върху нея и да я очисти от кръвнината. Ние издигаме тази дреха пред теб да бъде осветена. И когато Елвира се отрече от кръвнината, от греха на баща си, ние те молиме кръвта на този човек да отиде в земята и да бъде покрита от твоята кръв, която ти проля на Голгота на кръста за всички нас. Молиме те, Господи, подари спасително покаяние, да приеме мирния договор, да приеме и да се отрече от греха на баща си. Да, Господи. Прости му неговия грех. Грях, Господи, защото Той го изповяда, направил го е без да види. Не е умишлено и съзнателно, но въпреки това е пролята кръв и тая кръв вика за отмъщение. И затова те молиме тази кръв да бъде покрита с Твоята кръв, Исусе, и проклятието да бъде сринато, защото Ти като висна на Голгота на кръста умля за греховете ни и взема нашите проклятия върху себе си. Освети тази дреха. И когато бъде поставена върху тялото й, да се разпръснат всички болестни, зли и нечисти духове, болестни душе, който
се стараеш да съсипеш живота на тази Божия рабиня, заповядваме ти в името на Исус, когато тези осветени дрехи бъдат поставени върху тялото и да напуснеш тялото и да отидеш там, където Бог е определил място за теб. Господи, молиме те, ти умря за нас. Ти умря за Елвира. Ние те молиме да покажеш милост към нея и да покриеш тази кръв. Молиме те, дай Господи и тя от сърце да извика към тебе, да се отрече от това дело за баща й. И те молим и ти да му простиш и проклятието да бъде пресечено и покрито от твоята жертва на Голгота на кръста. Благодарим и ти, в твоите ръце оставяме Елвира. Елвира, да. Амин. Амин. Значи едно сиво-бяло куче седи. Сиво-бяло куче. Седи. Добре. Седно. Добре, се може. Но, кажи, имаш нещо. Да кажа, че не видях ръка, която записа молитвата на предишното на момченцето. Какво имаш на момченцето? Ръка, която е записала молитвата. Добре. Да, Петре, са твоите проблеми. И твоите проблеми. Да, така има нещо. Да. Сега за момчето, което се молихме, той излезе човека. Той ще излезе. Вижда морски бряг, вълните и няколко раци отиват към морето. Сълзът и отиват към морето. Да върват морето, да се махат. Ясна ли тарантула ви? А сега се молихме за Елвира ли, Елвира ли. Виждам, един прозорът се отвори. Една жена се качи на перваза. Отгоре, нали навънка. Да. Викам, беше скачали. А отгоре над прозореца върви една тръба и се хвана с ръце по тръбата, пощая се движи. Нали смисъл с ръце? И ще се измъкне. Ще излезне. Но на един договор имаш ли? Имам и нисто, но и сме го изповядали. Това и кажи. Аз съм свидетел на такива хора, които бащите, дедите им са били чистачи на партията. И когато се отрича от греховете на дядо си, от греховете на баща си, Бог ги изцелява и ги освобождава. И точно такава е диагнозата на тия хора. Автоимунна заболява. Значи казвам, на едно момиче автоимунно заболява. Дядо му е застрелял двама германци. Автоимунно заболява. На една жена там, тя и мъжа и автоимунно заболяване, баща е бил чистач на партията. Партията осъжда някой на смърт и той го ликвидира. Друго момиче, дядо е бил такъв. И когато то казва, Господи, почитам дядо ми, но се отричам от греховете му. Нейният приятел вижда видение. Една вълна от кръв я гони и тъмън да я стигне. И когато тя казва, отричам се от греховете на дядо, кръвта влиза в игрището, потъва в земята и тя е свободна. И тя е царена. Да го разбере това. Нали? Не е виновен, баща и не е видял. Аз съм свидетел на такива хора. Шофьор кара си колата, едно дете тича и се удара в задната гума и загива. Той си кара колата. Обаче въпреки това детето ми е в гол. Кръвта вика за отмъщение. Кво трябва да направи детето? Кво трябва да направи той? Отричам се от греха на баща ми. Знаете, в Новия Завет разхвана и за роговете на жертвени. Тия рогове са Исус. Хваща се и за кръвта на Исус и нещата се оправят. Добре, да се молим. Може ли само да се да. Тук за сина, една грешка? Ами той изговаря думи на смърт, много не му съживее такива работи. Какво говори? Еми, че не му съживее. Колко годиш? 33. Не, как не му се живее, бе, 30 години? Еми, от време на време го казвам. Ход, нали, в Америка, като беше, там завърши и е правили са някакви ритуали, май в някакво братство и така. Масонско, брат. Да, не знам. Не е в масонска. Не, не е в масонска.
масонство, там е живял в някаква къща, докато е учил. И те са му казали, за да живееш, трябва да приемем в братството. Може да са мормони. Може и мормони. Да, дай, дай. Как обещаш? Стефан. Стефан. Господи, издигаме тази дреха, символизира тялото на Стефан. О, светия Господ! Алелуя! И когато бъде облечена, посети го, Господи, Душе Святи, посети го с тази сила отгоре, която ти имаш. И този дух на самоубийство, дух на смърт, в името на Исус ти заповядваме да напуснеш тялото на Стефан. Напусни духа, душата, тялото, волята. Излез, иди там, където Бог те определил място. Господи, молиме те с Твоето огнено присъствие, Душе Святи, изгори всяка демонична връзка с духа на Стефан. Явно, че той се е заплел там в некоя ерес, ние те молиме да го очистиш и да го освободиш. Чуй молитвата, Господи, на църквата си и спаси тая душа. Спаси душата му и цари тялото. В Твоите ръце го оставяме. Освети тази дреха и придружавай тази дреха. Господи, извърши чудо за спасението на Стефан. Амин. Значи, един воин. В името на Отца, Сина и Светия Дух, помазвам тази дреха да бъде осветена. В името на Отца, Сина и Светия Дух, да се разпръснат всички болести, зли, нечисти, еретически духове, дух на смърт, дух на самоубийство, да напусне духа, душата и тялото на Стефан. Амин. Значи, прилича на Батман, едно същество такова, черно с рога, с... като Батман. Батман, някаква сатанинска организация да се е заплел, ама той трябва да се удрича. Далече гледаме едно грамадно такова дърво. Нали, Карфиола го вижда, Карфиола е, знаеш, да, такова дърво. Ето, как клоните му чаши додолу до земята. Не може да бъде. Лево дърво, Карфиол, значи нещо. Карфиол като, не, не е Карфиол, а като Карфиол. За момчето, той е със тъмна коса. Стефан. Не, кестенява. Да, кестенява. В смисъл, едно момче виждат с тъмна коса. Държи едно шише, тъмно, пие и после плюе, пак пие, пак плюе, пак пие, пак плюе. А, има нещо, той тук ли е? В момента не е, а мудра си има. Той има някаква литература там, която трябва да изгори. Ако иска да живее, трябва да се очисти от това. Това, Петре, виж какво казва жената, пиел. Да. Пие. Пие алкогол. Нищо, че пие, той пие, ма пие и... Не само алкохол. Той може от алкохола да го вече да решава да си отива. Ами ще се молим и за Стефан, молим и се във вашите лични молитви. За съжаление, това е положението. Ето сега да ви чуя, Юли го нема. Дали да замине за чужбина, дали да отиде в Америка. Единият отиде и се върна будист. Оня отива и се връща алкохолик. Другият наркоман отива в Америка. И там е отдават се на живот, нали? Живот, верно, повече плащат, повече плащат, могат да си уредят живота, обаче съблазните са много по-големи. Така е. Затова решавайте вие, но ние ще се молиме Господ да защити Степан. Брат Петре, защото сега се молиме, искам да предложа това човек, който Ели го предлага, Александър. Какво стана това, Александър? Съгласи ли? Ми, значи, понеже дъщеря му общува с него и тя я предложила, нали, ако искаш, дойде един човек, е тук, се помолят, но трябва той да поиска. И от тогава, от тия думи, тя е малко дръпнала назад, нали, дъщеря му. И няма, нали, смисъл, няма мнение по въпроса от тогава. И просто да се помолиме за покаяние на този човек и така Бог да го приеме, че да. Болен от рак. Не можем на сила. За съжаление, голяма част от близките и роднините, вместо да помагат за изцелението, те пречат. Така. Аз съм свидетел. Синове, майки,
бащи пречат за изцелението на децата. Философстват, това не е така, ние знаем, химиотерапия, да се учи на търпение и хората умират. Децата им умират, да се учи на търпение. И той да се учи на търпение, но ще карат те да се учат на търпение. И не искат. И какво ще загуби, ако ние се молиме за него? Нищо не бъде. Искаш ли да се молиме? Не искам. Не може. Няма да стане. Аз искам да се разберете, има... Бог е дал свободна воля на човек. И така за това Александър ще се помоли. Господи, и славата бъде на името ти, молим ти за Александър. Този човек е болен от рак, отива си. Ако неговата дъщеря и той не пожелаят да сключат мир и договор с Небесното царство, ние знаем какви са възможностите на днешната медицина, почти 0% в България. Но за съжаление, нашия народ е излъган, мамен, лъган. И затова те молим и този човек директно да му говориш, да му се откриеш, да те познае в сън, в нощно видение, да види истината. Дай му шанс, Господи, за да може да намери изцеление на тялото си и да се спаси и той, и дъщеря му. В Твоите ръце го предават. Молим ти за тази сестра, Господи, има онкологични проблеми и ние те молим тялото ѝ да бъде изцелено, душата ѝ да бъде спасена, духа ѝ да бъде освободен от всяко демонично присъствие. Болестни душе, в името на Отца, Сина и Святия Дух ти заповядвам да напуснеш духа, душата и тялото на тая сестра и да отидеш там, където Бог ти е определил място и да не се връщаш и да не увреждаш друга душа. Помазвам те в името на Отца и Сина и Святия Дух, амин. За прошка на греховете ти, за изцеление на тялото ти и за вечен живот. Господи, изпълни словото си, в което ти казваш, а повярваните ще полагат ръце на болни и те ще бъдат здрави. Тези думи, излезнали от Твоите уста, Исусе, да бъдат взети от Святия Божий Дух и да се изпълнат в духа, душата и тялото на тази сестра. И цария съвършен. Също и думите. Болните да бъдат помазвани с масло, Господно име и молитвата, която е с вяра, ще придигне страдалеца, ако грехове е сторил, ще му се простят. Привдигни страдалеца и прости греховете му. Благодарим ти, Господи. Молим те, мили сега, от глава на глава. Молим те, Господи, за тези душички, за които ги прочетахме тук. Молим те, Господи, за сестра Хинка. Изцери ушите й, изцери слуха й, възстанови слуха й, Господи. Моля те, прегледай на Твоя небесен скенер и премахни всяко увреждане на духа, душата и тялото й. Моля те, благослови Димитър, благослови Господи и други много, помилвай ги, смили се за тях, слава да бъде на името ти, бъди милостив, Господи. Молим те за това, което брат Христов е написал да смъмреш поглъщателя, но ни помогни да служим на Господа нашия Бог и ти ще опазиш и нивите, и имотите на земеделците, и на скотоватците, но ги привлечи към себе си и дай им шанс да се опомнят и да се свестят, че сами не могат да се опазят. Молим те, Господи, за Борислав, освободи го, изцери го и спаси го. Слава да бъде на името ти. Молим те, Господи, за Божия раб Павел, който има психически проблеми. Господи, откри вратичката, откри прозореца, през който влиза този дявол, който нарушава психиката, който уврежда душата, който атакува душата. Атеистите махнаха душата и я замениха психика, за да може да се обърква народа. Ние те молим за сестра Розалия,
Господи, помогни крака и да зарасне правилно, да може да ходи и да видиме между нас също и сестра и мела. И цари крака и молиме те за всички нас, които стоиме пред Тебе, имаме физически и духовни проблеми, разреши проблемите ни, души святи. Молиме те за Иоанна, за нейния проблем, молиме те за брат Георги, за Иво и за другите, които се занимават с работа и с бизнес. Бъди с тях, благослови труда им. Господи, помилвай ги и благослови ги да намират благоволение пред Теб и пред човеците. Сега те молим и душе на истината, святи души, животворящи душе, иди от човек на човек, от сърце на сърце. Нека Твоята сила, за която Исус казва, стойте в Йерусалим, за да получите сила отгоре. Това е силата на Святия Божий Дух. И ние стоиме сега в София и чакаме тая сила отгоре. Ела, душе святи с тази сила. И мини от темето на главите ни до петите ни, премени през нас и изгори всяка болка и всяко страдание. Освободи ни от всяка немощ. Алилуя! Всички болести, зли, нечисти духове, напуснете телата ни, напуснете душите ни, отивайте там, където Бог е определил място. Молиме ти, души святи, вярваме, че си между нас. И царявай, премахвай главоболия, и царявай очи, и царявай уши, и царявай гърла, и царявай бели дробове, и царявай черни дробове. Стопявай, унищожавай туморни, ракови образования, да се стопят в името на Исус. Духове нечисти, болести духове, духове на диабет. Дух на рак, напускай телата на Божия народ. Отивайте там, където Бог ви определил място. Господи, царявай кости и стави, царявай кожни заболявания. Алилуя, слава Тебе! Царявай генитали, царявай простати, царявай Господи и душевни заболявания. Слава да бъде на името Ти! Господи Исусе Христе, идвам пред Теб с вяра, че Ти си Божия Син, умрял за греховете на целия свят и за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. Волно и неволно. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. На всички човеци, които са съгрешавали против мен. Моля те и ти да им простиш. Обичам и почитам моите родители. Техните родители. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете им. И те моля да им простиш греховете. Ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, Господи, унищожи проклятието. И замени го с благословение. Ако срещу мен са изговорени клетви, заклинания, магьосничество, унищожи ги и разруши ги, Господи. Защото е писано за Теб. Син Божий ще разруши делата на дявола. Сине Божий,
Разруши делата на дявола в моето семейство. Разруши делата на дявола в моето семейство. Разруши делата на дявола в моето тяло. Разруши делата на дявола в моето тяло. Разруши делата на дявола в моя дух. Разруши делата на дявола в моя дух. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. Не желая да имам нищо общо с него. Не желая да имам нищо общо с него. Нито той да има нещо в мен. Нито той да има нещо в мен. Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи. Да бъда с теб, Господи. И с твоите свети. И с твоите свети. И да гледам славата ти. И да гледам славата ти. Която ти е била дадена. Която ти е била дадена. Преди свят да съществува. Преди свят да съществува. И затова те приемам. И затова те приемам. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. За мой универсален освободител. За мой универсален освободител. И за мой универсален лекар на душата и тялото. И за мой универсален лекар на душата и тялото. И те моля. И те моля. Освободи духа ми. Освободи духа ми. От всяка демонична. От всяка демонична. Еретична. Еретична. Сатанинска връзка. Сатанинска връзка. Спаси душата ми. Спаси душата ми. Изцери тялото ми. Изцери тялото ми. От всяка немощ. От всяка немощ. И от всяка болест. И от всяка болест. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ме изцеряваш. Благодаря ти, че ме изцеряваш. Благодаря ти, че ме спасяваш, Господи. Благодаря ти, че ме спасяваш, Господи. Слава да бъде на името ти. Слава да бъде на името ти. Алилуя. Алилуя. Амин. Амин. Ако има откровение, видение. Тук една сестричка беше застанала и почна да се моли за нея. Не знам. Предприятът имаше такива пожарни табла, виждаме един тук пожарогасител. Пожарогасител. Трябва да се гаси пожара. Имате ли някакви конфликти с някакви хора? Простили ли сте на всички хора, които са ви наскърбили? Винаги само да за... Простиш Бог? Простили, да. Винаги само да за Господа ми прости. Много е важно да простим на всички човеци, каквото и зло да са ни направили. Така и си Господ. Ако не простим, и той не ни прощава и не се получава и целия. Аз за всяка молитва се молила. И за конкретни хора, и за хора, които волна или не волна съм наранила по начин да ни прости. Съгласно, продължи да е да скрива. Какво друго ми е да се разпрошам да кажа? Моя пожарогасител, нека в пожара има нещо, нека за... Аз за нея имам една сухрена бабичка в шарено облекло с забрадка на главата, с гърба в нос, прилича на магиосница, да не би да се вкалне нещо. Ами сможете. Подозирате ли, че нещо може да ви прави? Може да. Може. Да. Имаме съмнение. Искам да помните това, че има магиосници. Да. Съмнявам се, че имам магиосници. Когато ме разпитвах да добра сигурност, мога да има. Вие вярвате в магиосници? Вярваме в магиосници или вярваме в живия Бог? В магиосници има. Още в Египет имам магиосници. И сега имам магиосници. Но помнете това, ако ние сме върваме това Исуса, на празна следва, Бог не е върна. Магиосниците не е върна.
Оплашиш ли се, той тогава почне да те манипулира. Няма да се плаща. Господи, запомнете ги тия думи. Когато имате проблеми, сте болни, живея ли, умирам ли, Господен съм, да бъде името Господне благословено, всички магии, всичко и чето. Всичко и чето. Живея ли, умирам ли, Господен съм. И тогава магиосниците остават във въздух. Има магии наистина, че има, които ми правят на нас. На мен цял живот ми правят магии, понеже мъжа ми беше, и той почина преди 16 години, обаче имаше приятелка, която аз като дойде в София, дъщеря ми има, нали, има проблеми, дойде в София, той даже вкъщи я вкарвал и съм намирала магии на така защити на пълтото ми, на всичко, но аз съм 84 годишна, вярвам във Бога и казвам, Господи, очисти всичко и до сега благодаря на Бога. Обаче тая същата жена живее, когато аз дойдех преди 15 години тук да живея в София, отгоре хозяйката даде на квартира. И точно тя изпрати нейни хора да дойдат да живеят над мен. Сега самата тя живее над мен. И съм виждала вкъщи разпъргани такива работи, когато мен мама е влизала, намерят начин да влизат. И аз казвам на дъщеря, обаче тя не вярва. Вика, майко, че се внушаваш. Че се внушаваш. Вика, майко, че се внушаваш. И не ми вярва, че тя тази жена живее над мен. Може от разстояние. Ама не от разстояние. Няма значение. О, Боже, и тя не може да ме разбере и не вярва. А тя е денонощно над мен. И беше разсвърлят и не се... Тя около вас ли е? Как? Над мен. На горе на етаж. На квартира над мен. А влиза ли вътре? Влиза, да. Има съмнение. Няма съмнение. Как ли? Влиза. Влиза, тя не ме вярва и няма кой да ме подкрепи. Тя не ме вярва. Майко, че се внушаваш. Сега, нали това говорим? Аз се изказвам всичко, кое какво е. Ако вярвате, никакви магии нищо не могат да направят. Но! Има два случая, когато магиите действат. Ако вие сте изневерили на мъжа ви, изчакайте, изневерили сте на мъжа ви, с семеен мъж и неговата жена ви направи магия, магията ще ви стигне, ние може да се молим колко си иска. Ако вашия мъж ви изневерява с семейна жена и нейния мъж направи магия над него, него ще ми стигне един. Защото не може да си представите в тази книга Исус Сираков е изхвърлен от Библията, за съжаление от протестантите, какво говори там за семейството Господ. Господ е ревностен за семейството. Господ предупреждава тия жени и тия мъже, които оскверняват брачното си легло, че ще бъдат прокълнати. И тия проклетии ги хващат именно чрез тия магиоси. И какво трябва да се направи такъв човек, какво направи? Трябва да изплада греха си. И да кажа, изневерих на мъжа ми, изневерих на жена ми. И нещата се оправят. Това е начин. Изневерих на мъжа ми и нещата се оправят. Защото ако си изневерил на мъжа ти за семейен мъж, неговата жена, ако ти направи магия, магията ще стигне. А за да се спасиш от тая магия, трябва да изповядаш греха си и да кажеш Господи и да се промениш. И да кажеш, от тук аз да си изневерих. Защото това е масовия грех сега по серия си. Тая мъртотия Господ я мрази, тия герове, тия, не знам да не ги говорим и да не ги споменам. И сега и в Турция гей парахте, и там е станало мъртотия в Истанбул. По целия свят тия мъртотия. И Господ ще изтреби тия хора, разберете. Оттам идват хора. На мен са ви правили много магии, не мога да си представите какви мъртотии да са изхождали на кремата на село в спалнята ми, в изпражнения в обувките ми
яйца, какви ли не боклуци навсекъде, тимчо, аз си отивам на село, а никой не съм си слагал панелата на леглото, там разпалам. Кой ми е служил? Да ми дай панела, тига едно яйце там. Те яйца ги заварят в гробищата и кълнат. И смреха маньосниците. Да. Маньосниците измреха. Ето аз съм ги. Нема да стане. Нема да стане. Но идват духове, които ни атакуват. Идват проблеми, идват заболявания. Те идват тия неща, те носят тия проклетии. Но трябва да сме изправни пред Бога. Гривне ми ли нас дърли, ставаме уязвим. Тогава ставаме уязвим. А има хора, които от завица, от злоба го правят, нема да става. Нема, защото Господ казва, който прокълне християните, става проклет. Който те благославя, той ще бъде благословен. Това става. Тия, дето ви кълнат, те попадат под проклет. Не бойте се. Не бойте се, но вярвайте. Нема да бъде. Защото на молитвата спомена едно име Борислав. Борислав. Да, виждам от Белешката. Белешката. Е, там при секцията, примерно нещо кръгло, но прилича ми на хляб, но не е хляб, по-скоро на нещо като кръгло от кекс. Като погач. Да, но не, казвам си, че не е хляб. Нещо като хляб, но не е хляб. Значи може би той чете нещо или приема нещо, някаква вяра, но не е, не е библейска. За Александър, понеже за нея, за нея казах видението за бабичката, за Александър, който е болен от рак, виждам един бетоновоз и така е спрял, вижда се задната част на бетоновоза, но не се върти вътре, нали, за да не се твърди бетона, трябва да се върти, просто е спрял бетоновоза и така седи. И после видях, че се изстреля един снаряд. Александър, кой е? Е, това е победа, не? Болен от рак. Така е. Аз къде да го предложим, да. Значи, това че е спрел бетоновоза, все още не е бетониран. Разбираш? Все още има надежда. Да, добре. Има надежда да се събуди и да повярва, защото е опасно, ако бетона не се изсипва върху него. Така, за Николай, за безсъние, значи виждам една стара, на времето полицията разполагаше с стари жигулите 1200, полицейски, и отгоре имаха един обикновен буркан, такава полицейска кола виждам и работи буркана. Какво ще рече, не знам. Предупреждение? Да, възможно. За Йоанна. Ако повярва, че проблема и ще се реши чрез Божията воля, ще стане. Когато се моли за различни видове болести, а Исус обхождаше различни места и изцеряваше много болни. Даже на някои места изцери всички. Ако приемем, ако поемеме Святия Дух в хора, трябва да ми царя. С вяра, а не да мислим. Абе сега брат Петър говори там за някои медико, гости ставя, а моите гости са по-специални, аз имам шипове. Край. Моите гости, моите шипове, моите стави, Господи цели. И сега искам да благодаря за това, което се случи, като се върнах от пътуването. И си взех заплатата, видях, че имам отново увеличение, за което благодаря на моите работодатели, директора, административната директорка и цялото ръководство, защото мисли, ето сега се задават увеличения и има все пак малко парици, които ще покрият увеличението. Увеличение на цените ли ще? Има увеличение на тока, парното и топлата вода. Това се е целогодишно. При всички случаи това увеличение е по-голямо от заплатите. Е, сега аз благодаря на Бога, но това е положение. Има малко покритие. Да, благодаря за всичко. Който на малко е благодарен, нали, който ще го даде и повече. И благодаря, че Бог ме опади навсякъде, където бях.
Бях далече на 1100 км, но се върнах жив и здрав, благодаря на Бога. Насякъде беше с мен и със семейството. Има ли други? Има. Докато той дойде. Когато се изолява сила отгоре, почна да слиза благодат. Отгоре до долу. Добре. Добре. Ами, да слиза сила, да ще си за тази сила. Брат Петре, като се молихме за Александър, виждам, един човек, а така, оплашен очите му такива. И седа и гледам, викам, да какво ли е това. И разбирам вътре в мене, че това е един от разбойниците, които бяха разпънати с Исус. Да. За него. За него, един от двамата. Да, един от двамата, обаче той е седи такива очи и, нали, смисъл, в страх беше. Се чуди какво да прави. Нали, и разбирам го вътрешно, че това е един от разбойниците. А това е разумния разбойник. Не става. Еми това е болен от рак. Вижда, че умира. Трябва да изберем. Единият казва, ако си си Божий цариби, няма да бъде цариби. Другият казва, ако си си, значи повязва да вери. Съмнявам. Исусе, спомни си за мен. Готов и царен. Трябва да изберем. Това е въпрос на вяра. Така сме. Нали, оне, който повярва, получава царя. Оне, който се съмнява, няма да получи, защото е писан. Който се съмнява, нищо няма да получи. Дали Исус си Божий, дали не, не се получи. А той трябва, ето Панчо и Исус е загивал. И какво стана? Намери там. Кажи, брат. Докато брат Панчо благодареше на Господ, тук не знам, не е парфюм, защото се появи някакъв страшно приятно ми е за малко момент. Ей, тогава и се виждаш. Ухание има там. Там има ухание. Ухание? От Светия Дух. Да, по-рано. Що аз прето? И за жената, като се моли, виждам я подобна жена като нея. За дали е нея, дали е тя, не знам. Но така, взе една, смисъл, държеше в ръцете си една бяла покривка и я сложи на една маса. И се появи една чиния и вътре имаше някаква храна, обаче не можах да разбера каква храна е. Да. Значи, според мен, това е моето виждане, да види с каква храна се храни, смисъл, духовна храна. И духовна, и материална. Нали, трябва да внимаваме какво се храним, защото сме малко немерливи. Нали, не ви съветвам сега да се занимавате с разни наредни заястия, защото е съвсем ще отиде, където не трябва в източните религии, а това е капан там с тия. Нали? А повече, да обърнете внимание на това, което, нали ви казвам, директора на Пирогов каза по националната телевизия. Оставете тия наредни заяви. Искате ли да бъдете здрави и яжте точно това, което ви се яде. Точно това, което ви се яде. Организъмът има нужда от тая храна, в която този елемент го има, където ви седе. Но не се пристрастявайте към никоя. Никакъв алкохол, нито цигар, не се пристрастите. Пристрастите ли се, това вече там има пръст противник. Нали? Ние видяхме сега тая жена, вие не сте я видяли, дето е само кефир. Тя е си е внушила, че кефира ще е и цари. И е станала кожа и кости от кефира. И ние казваме сега, Жено, вземи си едно парче телешко месо или едно пиле. И нека това пиле да ври, да ври, да ври, да ври и след това изпием бульон. Не мога. И умира. И накрая си има пилето, вари го, почва да пие, почва да еде, не само болена, ми пилето и започва да се възстановява. Но и тя имаше един клуб окултни книги и ги пипете. После извикала Томи Караколев, един чувал с окултни книги и затова вие, ако имате
иконата на Ванга. Фалшиви храни. На Ванга книгите, на Петър Дъвол, това не знаят избърно. Защото ние на един болен само бираше пет пещера, го казахме, избърли иконата на Ванга. Тя там на бюфет. След това дошли там, строго православни християни и казали, тия фашисти са унищожавали икони. Кои икони сме унищожавали? На Ванга икона. И Ванга е магиосин. Господ с вас. Нали, ако имате на Ванга книга, на Петър да очистете си друго, ако искате да получите и цареш. Иначе, ако там седат тия техни книги, ще ви измачкат дявол. А може ли бялата покривка да е нещо като господна трапеза, защото ти друг път си казал за една жена, която беше болна от рак, че изплюва господната трапеза, след като излязла от църква? Може, това, може да ли това да означава бялата покривка? Иначе ние не виждаш. А тая храна да не е. Защото бяла покривка... Бяла покривка, господна трапеза, за нея, нали за нея? За нея, да. Да не би, нали? Да сте решили и да сте чули, че тая това причастие, нали, не е от Бога и да сте го избили. Или, в другия начин, да сте ходили вечерта на спиритичен сеанс, да сте ви ходили при гледачка. Не, не, аз съм вярваща. И тогава да сте отишли да се причастите. Защо не ходим на такива неща? Питам, обвинявам, сега да мислете, че не ви обвинявам. Аз си казвам. Аз съм свидетел на много добра християнка Мария Илева. Нейния съпруг беше капитан, не знам кой ранг там, аз не ги знам ранговете, но той командваше не кораба, а флотилия командваше, риболовна флотилия. Неговата съпруга беше вярваща, но много била тъщата душа. Събираше в дома си и хранеше християни, събираше се, моли. Тази жена се разболя и се парализира. И ние се молиме. Господи, молиме се за сестра Мария. Тя е толкова дъртовличка, приема ни. Жива е, ревността е. Нейният мъж беше в там, Северно море. За цяла потила риболовна и тя ме се обажда по телефона и аз съм от тях. Матко, молиш ти се, моля се. И той казва, абе не говори сега за тия молитви, защото тук телефоните се послушват. Абе нека тия ченгета да чуват, дано и те почна да се молят. Да не се притесняваш, но парализираш. Нема и царе. И ние се молим. Господи, защо? И аз сървах сън. Сестра Мария отива да се пречисти в света София. Отиват, свещеник ми дава причастие, тя минава, нали, както е така, минава от тази страна и там стои един ангел. Това ние не си даваме сметка, че по време на Господната вечера има ангел. Ай така си мислиме, че е леве по парата. Нали, кака е един свещеник ме дава. Вие какво си въобразявате, че идват тук по парата? Да, ангела е докосна е така само с пръста си. Тук и тя пълна и се парализира. И аз го питам, защо? И той казва, защото с нощи е била на спиритичен сеанс и днеска с нощи е пила Господската чаша, като е била на спиритичен сеанс и сега пие от Господската чаша. Затова няма да бъде и сега. И тя си отиде така, обре се парализира. Не я и се вига. И аз се питам, защо бе се страмали? Ти нали знаеш, че това е грях? Че Господ мрази спиритичните сеанси, мрази гадатели, врачки, такива, нали, те са гнусни, така пише Библията, те са гнусни пред лицето на Господа. Ами отидах от любописто да видя какво правя. Ето това любописто. Ето го любописто. Не казвам, че вие се водили на спиритичното, но той познава професор Денев, беко на гости, професор Денев. Той беше декан ли беше там? Беше декан, декан на Богословския. И ме поканил текст, се моли за дъщеря му, за жена му и за него сами. И той имаше, как се казва това, как казах? Гонартрода? Не, не, не. Бюргер.
Може би... Подуват се, крака, пръсти, ръце. Артрит. Не, не, друго. Както и да е. Подагра може би. Подагра. Подагра. Да. Беше болен от подагра. И си говорим, и ще се молим. И по едно време, че рано пристига ученички да види това. Клементина. Нали? Да. Клементина къде беше? Ами тук в градинката викам в беседа. Какво правите там? Викахме, вика духа на Хитлер. А това беше войната в Югославия. А как ще викаш ти войната духа на Хитлер, бе? Аз съм декан на Богословския факултет и моята дъщеря занимава с картини. Еми татко, ме искаме да питаме дали ще има война в България. Ема Хитлер ли ще ви обясни дали ще има война? Вие разбирате ли, децата не ги контролирате и те се събират на групички, айде да викаме духове, айде там да правим нещо. Разпитвайте ги, питайте ги къде отиват, какво правят. Така, продължавай. Накрая, брат, хайде да прославя Бога. Да. Да прославя Бога, нали пътувахме събота и неделя, живи и здрави. Живи и здрави. Каде, каде, ела. Ела, ела, тук напред, ела. Къде? Искам да поставя Бога за изследванията, където се молихме тук. Ще трябваме Бог на чуден начин, всичко е подредил, както трябва през цялото време. Аз така се борих с съмнения. Вярвам, обаче атаки имах големи с съмненията. Благодаря на Бога, всичко е нормално. Велик е Бог. Нали ти каза да се потвърди това, което се даде тук? Като отиде на втория път, на изследването се потвърди. А нямаш проблем? Няма. Изцелена съм и кръка. И втори път се потвърда. Да, кръка ми също бе болеше. Аз не помня колко месеца, ама доста време долу глезена. Са напълно изцелен. Напълно. Подобно се минаваше, ребрата имах също много силни болки. Изведнъж се случи това. Ходих на лекар, правиха ми снимка на дроговете, няма нищо, те казаха невралгия някаква. Ама то много силно, че не можеш да се пипна, не можеш да клекна да се може. Демон е това, демон. Това, което Антония ми да, смачкане това е демон. Да, слава на Бога, благодаря на Бога да лекам за милост. Слава на Бога, радва ми се. Амин. Кажи, Емилия. Аз искам да благодаря на Бога, защото тук се молихме за пътуването на сина ми до България преди един месец от щатите и всичко беше наред с пристигане, с престоя, с връщането им обратно и благодаря на Бога, че всичко беше наред. Искам обаче да помоля така за тримата ми внука там, че са мунички, палавички. Бият се по-вечко така, като че ли малко са иначета, малко така. Да, еми като да, да, обаче и за внуците ми на дъщерята тук, които са на двама, а там са трима. И те, тук големия внук е на 18 години, Бог да му дава мъдрост за влизане в пътя на живота. Защото на тази възраст си мислят, че са големи, нали вече 18 години и така. И благодаря на Бога за всичко, което е направил до сега в нашия живот, на семейството ми, на децата ми, на внуците ми и да ги закриля, и както всички деца и всички внуци на... Здравейте. Да. Ами, като ги предаваме в неговите ръце, така ще бъдат. Друг, кажи, брат, тя. Искам да благодаря на Бога, защото преди службата бях много отпаднал, много бях отпаднал, сега ми е много по-добре и се върнем. Слава на Бога! Слава на Бога! Ами, да завършим и с Отче наш, съгласни и наш. Както трябва да го кажем. Кажем както трябва. Както трябва. Нали? Твоето царство, твоята воля. И сега, Отче Свети и праведни, искаме да ти се помолим и с молитвата, с която Твоя Син
Господ Исус Христос ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Велим Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несъборен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпна за нас при Понтия Пилата и страдал, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Дух Свети, Господ, жив горящия, който от Отца изхожда, и Богу се поклавиме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, с домовете ни, с чадата ви, с църквата му на това място, с църквата Христова в град София, в България и в целия свят, от сега и до века. Амин. Искате ли малко него? Да. Али и не бързат? Да. Има хора, които бързат, трябва да си отидат. Който иска да остане, брат Тодор Патриков ще каже някакво да ви за днешния ден, който е на сините те са употребявани за дарби на лекуване и е малко знае за тях. Божии годници, Козма и Дамян, безсребърници, които по техните молитви са изцелявани множество хора. Има още едни брата, Козма и Дамян, които се празнуват на 1 ноември, а тези се празнуват... Тези се празнуват днес, на 1 юни. За заплатата и за грацията. Евише, драги, чест. И паяшените за чист. Да.
И прозор. Налага се. Да ти е снагинка. Тези познайте рам са живяли близо до Рим. Те са от това място, от, как да кажем, от центъра на Римската империя, живели в времето на 3 век към края, т.е. близо до 300-та година. Има вероятност този император, за който се говори в тяхното житие, да е Ликиний, който толкова силно бил повлиял от тяхната дейност и от правдата и чудесата, които са се случвали, че той подготвя този прословут Милански едикт, основа на който в Римската империя християнството се признава наравно с всички останали религии. Нека някой говоря, че цар Константин се е разпоредил и всички станали християни. Няма такова нещо. Просто той е забранил да се преследват християните като забранена религия, говорим за Константин, но този Ликиний е подготвителът на този Милански едикт. Козма и Дамян са учили за лекари, но като вярващи хора са лекували и такива болести, които обикновените лекари не могат да лекуват. Тоест Господ ги е лекувал по техните молитви. И когато хората са искали да им се отблагодарят чрез някакви подаръци или пари, те са казвали, ние не заслужаваме награда, защото само възлагаме ръце върху вас. И не с наша сила ви лекуваме, а с силата на Христос, истинския Бог. Те са ходили из страната, доколкото е могло, нали, пешеходци. Те не са били хора с имущество, но са използвали имуществото, което са наследили, за да го раздават на болни, на нуждаещи се, на хора, които наистина ще им бъдат полезни тези средства. Какво се случва? Някои от езичниците съобщават на властта, защото все още върви това преследване и разпореждане да бъдат преследвани и наказвани християните, освен ако те не са обърнат и ако не отидат да принесат жертв, както обикновено са ги карали публично да принесат жертв. Императорът праща за Козма и Дамян да бъдат повикани на съд. Не са се страхували, те са тръгнали да се явят, обаче техните близки, съселени и други, които са живели наблизо, ги помогват много настоятелно да отидат и да се скрият. И те действително се скриват в една пещера, но научават, че тези стражари, които отиват да ги отведат, взимат от селцето няколко души, като заложници ги взимат и тръгват с тях. И по този начин Козма и Дамян разбират, че други ще пострадат вместо тях, и бързат, настигат войниците и им казват, ние сме тези, които търсите, пуснете невинните хора. И така, не искаме други да пострадат вместо нас. Така, на следния ден двамата братя били изведени на съд пред царя, пред много народ.
И така този император повиква Козма и Дамян да принесат жертва на езическите богове. Заплашва ги с мъчение и ако не се съгласят и след това, че ще бъдат екзекутирани. Обаче Господ защитава своите угодници, на царя му се обръща главата и той се вижда в ужас. След което народа възкликва, всички, които присъстват, великият християнски Бог и няма Бог друг, освен Него. Царя се усетил какво се случва, признал силата Божия и помолил двамата братя да се помолят за него да бъде излекуван. По молитвите на светите целители той е оздравял и за благодарност ги освободил. Като узнали това, жителите на околните селища около Рим излезли да посрещнат братята. Радвали се и прославили Христа, Козма и Дамян. И те продължили така да обхождат градове и села, да лекуват и да изповядат християнската вяра. И в пределите имало един, да чуете как завършва техния живот. Имало един лекар, от когото те са се учили на медицина. Той им завидял за успехите и замислил нещо. Поканил ги двамата да ходят да събират лековити билки. Извел ги в планината и там ги издебнал и ги убил с камъни. И това се случило 284 година. Господ го е допуснал да се случи. Ето, може би заради този човек да загина мъченически. Това са тези братя, Козма и Дамян, безсребреници. Така че, по молитвите на тия Божии праведници, всеки, който присъства тук, да бъде Господ страх. Господ Христос попита фарисеите. Много добри дела ви показах от Отца. За кое от тях мислите да ми убиете с камък? Много добри дела са им показали светите братя от майка. За кое от тия дела ги убиха с камък? Не се е променил света. Не се е променил. И така, ако мен е колеги, ваше е